Slava na Boga. Dobri blag, me pak da se vidim. Dobre si došel. Mole? Dobre došel. Благодарю ви за молитвите. Трябва да ви кажа, че усещах и дори нощно време се събудих, че някой се моли за мен. Благодаря на тия, които се молят, но усещах, че и някой ме кълнат. Господ да ги смъмре, както и се даде едно откровение, че задачата им е да ме съборят, но Господ няма да им позволи. Много поздрави имате от една сестра, Паришка се казва, много интересно име Паришка. Тя от Видин. Ние сме се молили църквата за нея в един дълъг списък. Един ден се молихме много, даже някои се измориха и почака да седат. 160 души са там в този списък. Тя се обади по телефон, че е болна от рак на дебелото черво. Ние сме се молили и през нощта след молитвата тя е сънувала сън, че от нея е изтекла някаква жълта течност и отишла е на контролни прегледи в Видин, в Враца, в Монтана и накрая в Враца и навсякъде са казали няма ги туморните раковите образования. Няма ги. Но тя каза следното. Слушах ви, нали, вашите там предавания и заедно с вас се отричах по мирния договор. Но ми попадна мирния договор и там прочетох в мирния договор, че който от сърце се изповяда и от сърце се покае, ще бъде изцерен от всякаква болест и от рак. Аз бех болна от рак. И аз започнах да чета мирния договор. И трябва да ви кажа, че аз съм вярваща и, нали, казвала съм, че съм грешна, но не съм очаквала, че съм чак толкова много грешна. Като започна да чета тия грехове в мирния договор, се оказа, че ми има на много места. И тогава, когато разбрах, че съм много грешна, Господ ме изцели. Разбирате ли какво казва тая жена? Казвам ви това, защото ми се обаждат хора да се молиме, Господ дава откровение, сега да се молиме там за едно момче, за една сестра. И аз виждам видение, моля се и виждам във видение, че този човек слага в един плик нещо, там крие нещо и чувам глас от небето, докато не изхвърлиш портрета на този терорист, не терорист, а диктатор, този диктатор Сталин, няма да бъдеш изцерен. Няма да бъдеш изцерен. И когато ние говорим, очистете домовете си, вие си мислите и сърдите на Димчо. Няма какво да му се сърдите. И сестра Марта отива Димчо да им оправи електричеството, да им оправи банята там, туалетната, оправили всичко, един креват. И погледнала ни книги там, от 1000 страници, дяволът, дяволът, така изфърлите тия буклуци от тука. И тя се обажда ми се, много е наскърбен Ники от Димчо, как може? А на всеко събрание ние се молиме за Николай и Марта. И няма резултат. И няма да има. Докато дявола седи на почет в бюрото на Николай. Там до компютъра. Разберете ме, очистете домовете си, ако искате. Искам да ви кажа един пример от моя живот. Моля първа братовчетка, нейната майка, леля ми Евдокия, и майка ми бяха сестри. И тази моя братовчетка, първа братовчетка, Ана, се разболя от рак. И аз отивам от тях и се моля. Те живееха на редута, къща имаха там. И Святия Дух ми казва, не мога да я изцеря, докато в мазето има портрети на Ленин. И аз не знам нищо какво има в мазето и казвам, какво? Вярно ли?
И вярно е, зет ми вика, беше доцент във ВМИ Ленин и като станаха промените, взема портретите и ги скри тук в мазето. Ами да се ги сложи, зет ти в апартамента, що ги е довел тук? Махни портретите, за да ти цари Господ. И тя каза, а, та не има Господ заради едни портрети, няма да ми цари. Тя ходеше в ново поколение и казва, там сестрите и братята от ново поколение вземаха пост и молитва и пост и... Пешко ще види, че Господ ще ми цари. И Господ не я и цари, и моята мила кака Анка си замина. Замина. Като каже Господ нещо, не да се моли ново поколение, или Булина Ливада, или целият свят да се моли, няма да стане, ако не се изпълни това, което Господ каза. Очистете домовете си. И сега, Дерек Принс, Кетрин Клумън, Осбор, казва, никой не може да каже, кои хора Господ ще изцери, кои няма да изцери? Кои ще изцери, кои няма да изцери? Това е Негов суверенитет, нали? Ако иска, ще те изцери, ако иска, няма да те изцери. Обаче, ако Господ каже нещо и ние не искаме да го изпълниме, каквото и да правим, няма да стане. И друго нещо. Когато бях отровен, сънувах сън, че се намирам в гробищата и там пет жени, красиви, хубави жени, заровени до кръста в земята и главите им целите в рани. Аз хванах една от жените, опитах се да я измъкна от земята, не ме пипай! И там се разхожда някаква жена и аз се питам, къде ще бъде моя гроб? А тя казва, ти не бързай! Ти не бързай. И след това се намерих на пазара, една опашка се наредили хора и някакъв човек чете нещо, някаква ведомост, казват се имената, егенетата и той им плаща по една пачка пари. И аз отивам при него, казвам си името и егенето, той погледна в ведомостта и казва, а за тебе няма пари. И аз казвам, ама защо? Но той си изправи и казва, но ти спечели повече от всички други, защото ти са простени всички грехове, неправди и беззакония. И точно след 6 месеца ще бъдеш здрав. И наистина, точно след 6 месеци аз бех вече съвършено очистен от отровите. Мога ли аз да кажа, Господ, няма да чакам 6 месеца и утре ще ми цариш? Ако ти кажеш, Господи, утре можеш. Сега, некои тълкуват и даже Ради ми се обади по телефона, Ради на тази парализирана сестра Иванка, гърците не могат да го разберат, там спори с това, ядосва се, ма викам, не се ядосва и... За Господ може, но и иска да ни цели. По този въпрос се проповядва много, особено от американците, и те твърдат, некои пастири, че он е човек, който казва като прокажения, ако можеш, не, ако искаш, може да ме цариш, такъв човек не му достига вяра. Той трябва да вяра, че иска. Господ иска да го изцери. Господ иска да го изцери. Обаче аз мисля, че в тия думи на прокажения има една тайна. Ако искаш, какво значи това? Зависи от тебе, Господи. И това значи смирение. И неговата вяра, можеш да ме изцериш, това е вяра, достатъчно. Но ако искаш, е смирение. Докато при нас няма такова смирение. Не, ти непременно трябва да ме изцериш. Еми, можеш да ме изцериш. Защото Исус казва, Отец възкресява мъртви и Сина възкресява. И допълва. Които иска. Които иска. Ето мен са ме канили на малката бойка, да се молиме за възкресение на дъщеря. На Теодора, майка,
на Теодора Майка. Знаете, там снахата ли беше на брат Веричко, дойдоха тук да се молим за възкресение. Не мога да възкресявам аз. Аз мога, ако Господ каже, иди, приеди кой си мъртвец и кажи, стани и ходи, и той е който възкресява. Не аз, говорих ви вече за тия парализирани там жени, които Господ и цари, и хората ме сочат мене и казват на архимандрит Серафим, той се е молил за майка ми и той и цари майка ми, която беше напълно парализирана. Не е той, аз сънувах сън, че двама ангели дойдоха и казаха, Елиса, ела с нас да отидем в църквата Света София и да изцериме болните. И аз отидах, без да ги виждам вече ангелите. Но когато се молиме за болните, те, ангелите, в името на Исус вършат това, а ние изговаряме само думите. Ама не, ти не трябва да говориш така, ти, ама какво да е, трябва да говоря, това е истината. Повярвайте го. Затова, когато искаме, Господи, ако искаш, можеш да ме изцелиш. Ако ти поискаш. И тогава какво отговори Исус на прокажени? Искам, бъди очистен. И така, това е едното благодарствено обаждане на сестра Паришка и другото е на една сестра от Англия, тя едва тук, ние се молихме за нея и беше добре 2-3 дни. Имаше много силни болки в гръбнака, в кръста, болките изчезнаха, но пак се появиха, дойде втори път, те са една точно там, дето е Страполи и каза, брат Петър, пак се появиха болки. Молихме се, тя си отиде и Господ казва, така направи, че моя работодател ме заведе при един лекар. Лекарът ми показа едни упражнения, защото тя цял ден седи на компютъра, които от време на време трябва да става на половин час, на 15 минути да прави тия упражнения и от тогава болките изчезнаха. Това пак е действие на Святия Дух. И тя пак благодари на молитвите и вярва, че Господ е чул молитвите ни и така я е завел при този лекар. Така че и лекарите са от Бога, стараят се. Сестра Поли ме заведе в окръжна болница. Ама те тичат, ама тичат на този болен да помага. Ама цял ден не се измориха. А ние говорим, а бе, докторите манеги, те са само гледат да им пуснеш нещо. Има такива, има и такива, ама има и от другите. Ами да се изправим сега. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че ни събра на молитва целият свят, днес си спомня за Твоята смърт, за погребението Ти и целият свят, християнски повече от 2 милиарда човеци на земята, ще си спомним и за Твоето възкресение. Благодарим Ти, че Ти умря на Голгота на кръста за нас, но благодарим Ти, че и възкръсна за нас, за нашето оправдание и ние твърдо вярваме, че след като затворим очи и преминем от този свят, ще се явим пред Теб и Ти ще ни защитиш пред Това, който ще ни обвинява. И ще кажеш, ето, те вярваха в мене, ето моите рани, ето моята кръв, пролята за тях. Затова те молиме, Господи, всички присъстващи на това събрание, вярващи и невярващи, да ги докоснеш, да ги привлечеш към себе си, да познаят истината, да не се отклоняват, да не търсят спасение, щастие и благоденствие извън Теб, защото всички, които го търсят извън Теб, крайна сметка ще стигнат до разочарование. Да, Господи. Затова ние те молиме, Господи, Ти да бъдеш тази вечер с нас, Ти да бъдеш в нас и ние да бъдем в Тебе. Да, Господи. Чрез Твоя Дух и чрез Твоето Слово. Амин. Ние ще спомним, Господи, за Твоето погребение и Твоята смърт, но ще си спомним тази вечер и тази сутрин и за Твоето възкресение. Господи, помогни ни с пълна сериозност, с дух и истина да Ти се покланяме. Бъди с нас, ръководи ни, пази ни в това събрание.
Молим Те, дай ни благодат за говорене, за хваление, за слушане. Бъди с нас и в днешния ден. Благослови домовете ни, благослови роднините ни, благослови България, опази страната ни от природни бедствия, защото последните години винаги около празниците ставаха бедствия и страната ни се обличаше в траур. Да не бъде това, Господи, но нека в утрешния ден България да се радва на Твоето възкресение. Пази ни от всяко зло, пази ни от Сатана, от духа на Антихриста. Разруши плановете на духа на Антихриста за България. Помилвай ни, благослови ни, с нас и в нас остани Свята Тройца. Един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. Така може да седнете. Искам и това да ви кажа, че прочетах в интернет. Понеже говорим, ето брат Иван е имал сън, че се явила Света Богородица и му е подарила две иконички, едната от първи век, едната от втори век, и му е казала, нали, да вярва. И нали, брат Иван пред мен изповяда преди малко, че и той като много хора е учил хората да хвърлят иконите на боклука, а и самия той свърлял, изповяда го, аз вярвам, че Бог ще му прости. Сега вие знаете, че тази вечер в Йерусалим очакват да се запали така наречения благодатен огън, който се пали от нищото. Руски физици, учени са отишли там и по време на Великден са изследвали атмосферата около храма и заявяват, че се появява една страхотна тая кача радиация или нещо такова, повишаване на много високо повишаване на електромагнитните вълни. И аз вярвам, че тия електромагнитни вълни ги усещат всички вярващи. Амин. Когато са на молитва, не винаги. Но искам това да ви кажа, че аз ги усещам тия електромагнитни сили и вълни, когато съм на вона понякога, когато се моля тук на това място, когато се моля в Конгрешанската църква, когато се моля на Вачекиро, когато се моля в Александър Невски или в Света София, или някъде, или в тази католическата църква, когато се моля на село на планината и когато се моля на полето, тия електромагнитни сили идват и ти ги усещаш. И те идват отгоре от небето. Те идват отгоре от небето. И това е действие на Святия Божий Дух. Затова не отвърляйте този огън, защото ще изгрешите. Те там правят някакви далавери, нали, палят един огън там и огъня. Патриарха държи свещите е така. И те се запалят. Трудно ли е за Бога да го направи? Не. Ма не е трудно, бе. Ама вярвайте го. Ама не, това е свещи. И какво като е свещи? Свеща на кой е символ? На светлина. На светлина. Ама понеже е православно, ние няма да го вярваме. Обаче ето хората от Москва отиват и следват. Тия тук правят някакви далавери, нещо с апаратура, повишаване на фона на електромагнитните вълни и то с големи стойности. Там в църквата и хората го усещат. И друго нещо. Сега една много дебела, извинайте, че аз, ако има конгрешани тук, и издали са една книга Вестители на истината. Може би е 400-500 страница. Много хубава книга. Издателство на Библейско дружество. Обаче на една страница, зачетах там, има някои 50-ни християни, които изпадат в транс и си въобразяват, че говорят на други езици. Ето това го пише в техната книга. И аз ги питам тия автори, изпадали ли са в транс? Знаят ли какво е транс? Изпадат транс и падат да говорят езици. Така ли е? Не, не. Ми лъжа е, една лъжа в техната хубава книга. Абсолютно. Изпадат транс.
понеже те не говорат на езици и си чудат как да го измислят и да го нагласат, нали, че изпада в транс. Ето, аз съм свидетел, нали, самия говоря езици, свидетел съм на хора, които говорят езици, свидетел съм на чудеса, които са казали, за мене са казали нещо, което само аз го знам. Само аз го знам и тълкователът казва това, това е така и така. Видял съм хора, които се стъписаха, като един брат говореше на някакъв, на английски език. И човека, който стоеше, го каза, вие къде сте живяли в англоязична страна? Вика, никъде не съм живял. Ама идеално говорите английски език. Къде сте го учили? Никъде не съм го учил. Е, как така? Ами аз не знам английски. А откъде знаеш тия тайни за моя живот? Нищо не знам, за първ път ви виждам. За първ път ви виждам. Равинът Данаил влиза в църквата, в църквата на Бачо Киро и чува сестра Цонка да пее на някакъв език. Пее. Той отива при нея и казва, ами ти откъде знаеш този език? Какво образование имаш? Основно. Ма този език е мъртъв. Той е халдейски език, който никой не говори по света, само ние го изучаваме равините. Равините го изучаваме. Идва втори път, слушат друга сестра там, Кина, тя пак говори на някакъв друг език, той го знае. Какво образование имате? Основно. Къде сте учили този език? Никъде не съм го учил. Никъде не съм го учил. Ама как така никъде? Ама то го пише в пророк Йоел. Ето го, там е писано, че говорят и на други езици. И сега, какво искам да кажа на тия редактори, на тия специалисти и богослови? Като говорите това, вие лъжете Божия народ. Защо? Защото Исус Христос е казал и апостол Марко го е записал. А повярвалите ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонват бесове. Ще говорят на нови езици. На кого да вярвам? На Исус Христос ли? Или на тия богослови? Еми, вярвам на Исус Христос. Защо ви казвам това? Защото ще се появят много учители, много фалшификатори, много изопачители, и аз се пащам за главата, като чета някои работи и викам, как може, как посмяха да го пишат това нещо. Как смеят да го пишат. Взимам една книга за живота на Васил Левски. И чета. Васил Левски не се е причестявал и не се е изповядал. Вие вярвате ли го това? Не. А кой е това? Ви лъжа. Иван Вазов пише от устата на поп Тодор, който завърши живота си в град Пирдоп, от устата му чух следното. Извикал го пашата и поп Тодор се оплашил. Защото били приятели с Левски, да не би Левски нещо да го е не поставил. Но работата не била такава. Завели го там при Левски, около него имало няколко войници. И пашата казал: Папас ефенди, стори по вашия закон с тогова. И по нашия закон е, преди смъртта, да предложиме на човека да се изповяда. И Левски казва, беше настроен да се изповяда тихичко, изповяда греховете си. Пречисти го и той каза: Дядо Попе, па споменувай ме в молитвите си с архидиакон Игнатий. Споменувай ме в молитвите си с архидиакон Игнатий. И сега в тая толкова дебела книга за Васил Левски пише, че Левски не се е причестявал и Левски едва ли не е болшевик или комунист. Разбирате ли какво става? Очистете библиотеките си. За съжаление идват книги от Атон. Нека ми подари една много хубава книга на Йоан
Златоуст. Та книга «Толкуване на Евангелието от Матея». И той пише в толкуването на Евангелието от Матея, че Света Богородица искала да командва Исус Христос. Вие вярвате ли? Не. А вярвате ли, че Свети Иван Златоуст го е писал? Не. Ма не може да го пише, бе. Ма разберете го това. В друга книга чета, Свети Иван Златоуст е мразил евреите. Е, може ли да го вярвате, че той мрази евреите, като знае, че Исус е еврей, че майка му е еврейка, че апостолите са евреи? Разбирате ли какво става? Очистете домовете си, мили брати и сестри, защото ще дойде време, когато вече ще бъде късно. Исус казва, влезте през тесните врата. Защото ви казвам, че мнозина ще искат да влязат и няма да могат. Ще искат да влязат и няма да успеят да влезат. Очистете домовете си, спрете се, покайте се искрено и от сърце и вярвайте на всяка дума, на всяка дума на това Евангелие, което е излезнало от устата на Господ Исус Христос. Може една дума да има две, три, четири, пет различни, но смисъла, духа на Евангелието е един и същ и ние не можем да се отклоняваме. И още нещо, с нощи гледах някакъв филм за Исус Христос. Исус Христос танцува, смее се, радва се, ще се жени за Мария, е такива глупости. Разбирате ли какво се дава там от телевизора? Моля? Ама не е това Исус Христос. И се едно майка му казва, айде бе, почвай, кога ще почне да прави чудеса? Вика в Кана Галилейска, почвай! Той казва, жено, не ми е дошло времето още. Дошло ти е, времето ти е дошло. Така ли говори тета Богородица? Така говори. Слушайте Него. Моля? Казва, слушайте Него, Него слушайте. Това е добре, слушайте Него какво ви каже. Нали? Какво ви каже, Него слушайте. А не, тя му казва, айде, дошло ти е времето, позже да прави чудеса. Внимавайте какво гледате и какво слушате. Но нощеска реших да проверя от 250 телевизии дали некъде се говори за Господ Исус Христос. Само в Италия имаше предаване за Господ и там видях едни жени, че плашат със сълнени очи и се молят пред един такъв малък кръст и папата се появи и той там некъде. Само една телевизия от 250. Друго, картечници, убийства, не знам какво. И така нататък. Какво значи това? Това, което Свети Иван Кръстоносец казва. Горките християни. Горките християни. Един руснак е бил наистина занесен при Бога пред тронната зала. Казаха ми го, погледали са го неговото свидетелство. И той е казал, Господи, не искам да ме връщаш на земята. А той е казал, погледни наляво. И погледнал наляво. Много народ. Много народ в страшни мъки. И той му казва, това са метали. Знаете какво е метал? Художници, артисти, писатели. Там, там са. Слизай долу и говори. Говори им да се опомнат. Защото после ще бъде късно. И затова и ние сега говориме. И една сестра ми каза, че имало процент там, че в България 50 и няколко процента вярват в Бога, но това са хора без образование. Защо е така? Защото в университета ги обработват. Там ги обработват. И аз съм им чел някои лъжи за тия антрополози. Исус Христос имал близнак брат и когато отишъл брат му там да го види, тия римляните се объркали и разпънали брат му. Немски антрополози, австрийски, и това го учат по университета. Другата лъжа е, че Йосиф Киринеец, като
вземал кръста и Исус се скрил из тълпата и те разпънали го. Това се учи в Българския университет, разберете ми. Е, какъв е този университет? Ми сатанински. И затова голяма част от вишестите не вярват в Бога. Защо? Защото ги обработват там. Обработват и да не вярват. Е, слава Богу, че не всички вишисти не вярват. Има и такива, които вярват. Има и такива, които вярват. Аз ви казах за Любен, за Васка, учители, и за да станат учители са ги наказали, накарали да станат там пред училище и да кажат, че се заблудили. И Господ се оттегли от тях. Оттеглил се от тях. Обаче има двама наши братя пастири, Христо и Димитър Куличев. Те са назначени за учители в Банско. Завършват се висше образование. Димитър е завършил философия, Христо литература. И ги назначават учители в Банско. Разпределят ги така. И почват да работят като учители. Обаче един ден ги вика директор и казва: имаме лоша информация за вас. Какво има? Ами вие ходите на църква. Еми да, ходиме. Е как така? И защо? Забранено ли да се ходи на църква? Не е забранено, но учители не може да ходите на църква. Ама защо не можем да ходим? Ама лош пример давате. Чуйте ме от Министерство на просветата. Учители, които вярват и ходят на църква, давали лош пример. И няма да бъдете учители. Ми няма да бъдем. Целият си живот изкараха като строителни работници. И Бог им даде дълъг живот. Ето, знаете, брат Димитър е на 91 година. На 91 година. Затова, когато става дума за вярата, възкръснал ли е, не е ли, внимайте какво говорите, защото от една дума може да зависи съдбата. Кажи сте ли, Ана? Като казах ти, там... Моля? За телевизията, че не дават програми за Исус Христос, но Джойс Майер е гледал на една телевизия. Мисля, че интернатска програма беше. Джойс Майер? Да. Ами ви се, аз не я гледам, но хората, които я гледат, ми казват, че... Тоест, мъжете на ние сестри, които я гледат, казват, че откакто вие почнахте да гледате Джойс Майер, много се променихте в негативен план. Аз не я гледам само... Станахте горделиви, почнахте да командвате мъжете си, почнахте да говорите, че сте... че трябва да бъдете царици и така нататък. И понеже ме подсеща, сестра Марта ми се обади и казва: брат Петре, аз вярвам, че ние трябва да бъдаме царе и свещеници, защото така казва апостол Петър. Казва ли го? Казва го. Вие сте царе и свещеници Бога и Отцу. Казва го Иоанн Богослов. Защото ги направи царе и свещеници. Сестро, но преди да станем царе и свещеници, знаеш ли какво трябва да станем? Какво? Слуги! Първо трябва да станем слуги на другите. Така казва Исус. Освен това, Исус го казва, не го казва Петър Вели, моето царство не е от този свят. Запомнете го това. Вие, които искате да сте царе тук на тая земя, това ви е царството. Това ви е царството. Сатана дойде при Исус. Нощ не го представих като един бизнесмен, нали, отива при него и го показва царствата, ето, поклони ми се, бе, едно поклонение, бе, едно поклонение и ще стане цар, и колкото стане цар. Ние сме царе и свещеници, ние сме слуги. Истинските християни сме посланници на Бога тука на земята, посланници, които трябва да донесеме посланието на Господ Исус Христос. Помирете се с Бога. Помирете се с Бога. Това е посланието от небето. Ние сме посланници. И трябва да ви кажа, че сме, имаме имунитет като посланници. Всички ония, които се опитаха да ме ликвидират, сигурно са разбрали, че имам такъв имунитет. Имам такъв имунитет. За съжаление,
когато ме виждат по трамвайте, те скачат от трамвайте и бягат. Защо бягат? Толкова ли съм страшен? Гузни са. Толкова ли съм страшен, бе? Като ме видят трамвая, скачат и да ги нема. Но едни не се оплашиха, дойдоха, позвънаха ми на вратата, мъж и жена, високи, красиви, хубави хора, добре облечени и питат, тук ли е живял Петър Иванов Велев? Да, тук е живял Петър Иванов Велев. Ами ние сме неговите наследници. И аз казвам, така ли, откъде сте? Ами от Негушево. Ами, господа, аз съм Петър Иванов Велев. И те надолу по стълбите ще се потрепят. Чакайте бе, защо бягате бе? Защо ви е страх бе? Ма за какво ви е страх бе? Защо бягате? Значи те са повярвали, че аз вече съм си заминал и идват хората да ми да стават наследници. Сега ние ще прочетеме нещо, което целият свят си спомня за този момент. Вчерашния ден светът си спомня за кръстната смърт на нашия Господ и Спасител. Това е от Матея, 27 глава, от 43 стих, или 45. А от 6 час настана тъмнина по цялата земя до 9 час. А около 9 час Исус извика с висок глас: Или, или, лама савахтани, Синеч, Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Някои от стоещите там, като чуха, казаха, той вика Илия. И веднага един от тях се затече, взей гъба, натопи я в отец и като я надяна на тръст, даваше му да пие. Другите пък думаха, чакай да видим дали ще дойде Илия да го избави. А Исус като извика, пак с висок глас изпусна дух. И ето храмовата завеса се раздра на две. Отгоре до долу. И земята се потресе, и скалите се разпукаха, и гробовете се разтвориха, и много тела на починалите светии възкръснаха, и като излязоха из гробовете подир възкресението му, влязоха в светия град и се явиха на мнозина. А стотникът и ония, които с него заедно пазеха Исуса, като видяха земетресението и всичко станало, твърде много се оплашиха и думаха. Наистина Божий син е бил тоя човек. Там бяха също и гледаха отдалеч много жени, които бяха последвали Исуса от Галилея и му служиха. Между тях бяха Мария Магдалина и Мария, майка на Яков и Осия, и майката на Заведеевите синове. А когато се свечери, дойде един богат човек от Ариметея по име Йосиф, който също тъй беше ученик на Исуса. Той отиде при Пилата и поиска тялото Исусово. Тогава Пилат заповяда да предат тялото. А Йосиф като взе тялото, оби го в чиста плащаница и го положи в новия си гроб, който бе изсякал в скалата. И като привали камъка, голям камък върху вратата гробни отиде си. А там бяха Мария Магдалина и другата Мария, които седяха срещу гроба. На другия ден, след петъка, събраха се първосвещениците и фарисеите у Пилата и казах, Господарю, спомнихме си, че он е измамник, още при живе бе казал подир три дни ще възкръсна. Затова заповядай да се запази гробът до третия ден, за да не ви учениците да отидат нощем, да го откраднат и да кажат народу, възкръсна от мъртвите. И последната измама ще бъде по-лоша от първата.
Пилат им рече, имате стража, идете, завърнете, както знаете. Те отидоха и завърнаха гроба с стража и запечатиха камъка. Амин. Така може да седнете. Днес е този ден, когато свещениците отидат при Пилат и искат гроба да бъде запечатан. И некой е казал, че те са се престарали. Ако не беха отишли и ако не беха запечатали гроба, можеше да кажат, че апостолите са го откраднали. Ама сега, след като са отишли и са поставили римска стража и са запечатали с римския печат гроба, няма какво да говорят глупости, защото тая лъжа се проповядва и днес. Аз бех в синагогата, тук в Софийската синагога, влезнах вътре и се заобиколихме там. Имаше си богослужение, те имат песнарки като нас, от едната страна е на еврейски, от другата е на български. Пеят песни, говорят, имат си проповедник, равин. И като свърши службата, заобиколихме и казват, ти от, да не би да си от духовната академия. Викам, не съм от духовната академия. Но реших да влезна в синагогата. А вярвате ли в Бога? О, вярвам, викам, да. А вие вярвате ли? Ами да, вярваме. А във възкресение на мъртвите вярвате ли? И те се разделиха на две. Това го пише апостол Павел, каза, когато го съдеха, че той вярва в възкресение на мъртвите и те се раздели. Абе, какво възкресение бе? Знае къде ги първаме там бе. Други вика, има възкресение. Господине, има възкресение. Аз вярвам в възкресение на мъртвите. Добре, ти, който вярваш във възкресението на мъртвите, вярваш ли, че Исус Христос е възкреснал? Абе Исус Христос, учениците са го откраднали вика, когато стражата е спала. Ето. И това още се носи между юдеите. И аз го чух с моите уши, че се носи и се говори. Спаха, как ще спат? Може ли стража да спи, когато е римска стража, те веднага ще ги разпънат на кръст, ще им отрежат главите. Но те се постараха и го направиха. Направиха го. И така Исус умря на кръста за нас. Независимо от това, че преди това, преди да си отиде, го хулиха и то първосвещениците и фарисеите и садукеите, слез от кръста, ти, който спасяваш другите, спаси себе си, слез от кръста. Добре, че не ги е послушал. Защото ако беше се знал от кръста, нас не имаше да ни има. Ние отдавна да сме изтребени. Ако беше се знал от кръста. Но тук искам да ви кажа нещо, което модерните християни говорят, че ние, християните, не трябва да носим никакви кръстове, защото Исус е понесъл кръста. И защо ние трябва да носим и ние разни кръстове и да се мъчиме и да страдаме? Така проповядват някои хора. Но, какво казва Исус? Ако някой не вземе кръста си, и не ме последва, а ме следва, не е достоен за мен. Може да ме следваш, но щом не носиш кръста си, не си достоен за мен. Не си достоен за мен. И тук искам да отговоря на тия лъже учители, които казват, Яков и Йосия ги е родила Света Богородица, майката на Исус. Между тях беше Мария Магдалина и Мария, майката на Яков и Йосия. Ето коя е майката на Яков. А долу пише, че Мария Магдалина и другата Мария, майката на Яков и Йосия, са били до гроб, на гроб. Ето е коя е майка. И тия хора, които изопачават писанията, си мислят, нищо не е. Нищо не е. Един ден бех на църква, един евангелски пастир, брат Ангел Динов, проповядваше във втора 50-та църква, какво е станало в Кана Галилейска. И той каза, че Исус е превърнал водата на гроздов сок. Това беше една сряда, там имаше молитвено събрание
И той каза, има ли некој да каже нещо? И аз дигнах ръка и казах, брат Ангеле, ако в Библията пише, че Исус е направил водата на гроздов сок, аз щех да вярвам. Но понеже тук пише, че е направил на вино, аз вярвам, че е било вино. Ако пише, че е оранжада, щех да вярвам, че го е направил на оранжада. И той ме прекъсна и казва, както каза брат Петър, Исус в Кана Галилейска е направил водата на оранжада. И хората около мене започнаха да се посмиват. Но тая нощ сънувах страшен сън за него. Сънувах, че той е на амвона, влизат двама ангели, единия му слага един чувал тук на тялото, връзва му едно въженце, малко, тънко въженце и го изведе от църквата. С другия ангел отидаха, аз некак си духом присъствам, отидаха под едно дърво там в двора на църквата, която дърво беше голямо и оттрупано с плодове. Тая църква дава плодове. И там седеше един мъж под дървото и другия ангел го попита, като го посочи, имаш ли да му кажеш нещо? А той отговори, брат ангеле, страшно нещо е да се изопачава словото на живия Бог. Това беше. След два дни ангел Динов почина. Сестра Мара Димова беше на 90 години и като я посетих, тя ми казва, абе, знаеш ли, сънувах брат Ангел Динов. Какво бе? Как го сънувах? Сънувах го много отчаян и казвам, брат Ангеле, как е там? А той отчаян вик, никога не съм очаквал, че Господ Исус е толкова строг. Запомнете го. Исус е строг. Той е любов, Той е милостив, обаче много хора го представят като безкрайна любов и милост и сега ние четеме напоследък Откровението и виждаме какво ще се случи там. С убийци, с престъпници, с прелюбодейци, с предатели, с еди какви си. Втора смърт! Втора смърт! Страшно нещо е втора смърт. Цял живот да си на амвона или да проповядваш или да учиш и да изопачаваш писанията. И затова го казвам, не че искам да се представя, че съм голем професор. Не дейте да говорите глупости, че Яков, Йосиф, Симеон и Юда ги е родил света Богородица. Ще пострадате. Страшно нещо е да се изопачава, да се изкривява Божието Слово. Затова го казвам, не заради друго. Гробовете се разтвориха и мнозина от починалите свети възкръснаха и се виха на мнозина. Аз го вярвам. Много хора не го вярват, но аз го вярвам. Как възкръснах? Еми, в прославени тела. В прославени тела. И сега, когато нали, има там в житията на светиите, че някой светия от тия прославени тела се явил на някой евангелист. А, това е невъзможно. Ама е възможно, защото те вече имат прославени тела. А как се явиха Илия и Мойсей на планината? Какви беха? Светеха. Светеха. И завесата се раздра отгоре до долу. Коя е тая завеса? Завесата на Светая Светих, където само един път в годината първо свещеник имаше право да влезне зад тая завеса и да занесе кръвта, умилостивителната кръв за еврейския народ и го връзваха с едно въже за крака, че ако Господ го убие вътре, да може да го изтеглят, защото той ще изтрепе и другите, които ще влезат да го взимат, да изтеглят тялото. Само един път в годината. Сега тая завеса се разкъса и вие, брата и сестри, може да влезете в Светая Светих и да представите своите нужди, проблеми, благодарения, да благодарите на Господ. Да се молите за вашите близки, имате вече това право и тая власт. Исус разкъса тая завеса със смъртта си.
Той стана жертвата, агнеца Божи, принесен за греховете на целия свят. И тук още нещо искам да прочета. От посланието до римляните, ние, които сме умрели за греха, как ще живеем още в него? Или не знаете, че всички ние, които се кръстихме в Христа Исуса, в неговата смърт се кръстихме? И тъй, ние се погребахме с него чрез кръщението в смъртта, така както Христос възкръсна от мъртвите, чрез славата на Отца, тъй ние да ходим в обновен живот. Защото ако сме сраснати с подобието на смъртта му, то ще бъдем съучастници и във възкресението. Като знаем това, че вечният наш човек е раснат с него, за да бъде унищожено греховното тяло, та да не бъдем вече роби на греха. Защото който е умрял, той се е освободил от греха. Ако пък сме умрели с Христа, вярваме, че ще живеем с Него. Знаейки, че Христос веднъж възкръснал от мъртвите, вече не умира. Смъртта няма вече власт над Него. Колкото до това, че Той умря, умря веднъж за греха, а колкото до това, че живее, живее за Бога. И тъй, читайте себе си мъртви за греха, обаче живи за Бога и в Христа Исуса нашия Господ. И тъй, грехът да не царува в смъртното ви тяло, за да му се не покорявате в тленните похоти. Амин. Коя глава е това? Това е 6 глава до Римляни. И така, трябва да умрем заедно с Христос, тъй да възкръснем, да умрем за греха. Да бъдем, да се противим на греха. Много хора изповядат, че са атакувани от безпричинен страх. Но аз мисля, че няма такъв безпричинен страх. Страхът си има причина. Когато Адам и Ева се грешиха, те се скриха от Бога и Бог извика: Адаме, де си? Тук съм, но ме достраша, защото съм гол. Кой ти каза, че си гол? Да не си ял от дървото. Еми жената, която ти ми дай да ми бъде помощница, тя ме накара, тя е виновна. Жено, защо си направила това? Еми змията, тя ме накара, тя ми. И ние сме така, когато се грешим, еми тя жената виновна, еми комшията виновна, еми пастера виновна, еми свещеника виновна. Еми кой си виновна, владиката виновна. А ние къде сме? Дострашаме. Кога дойде страха? Когато се греши. Когато се греши. И като се грешиме, почваме да вършим и други грехове, като Каин. Бог каза на Каин: ако вършиш добро, не се ли забелязва, не се ли възвеличава, не се ли повдига лицето? Но ако върши зло, владей го, защото то греха стои на вратата и те влече. И те влече. Обаче Каин не обърна внимание на предупреждението на Бога и какво направи, отиде и уби брат. И когато уби брат си, Бог го пита: къде е брат ти? Ами аз да не съм пазач на брат ми, отде да знам къде е. Какво е това? Ами лъже! Лъже. И така човеците се разделиха. Синове на Каин и синове на Авел. Синовете на Авел ги гонат, преследват, малтретират, хулят. И те са, както казва Господ Исус Христос, от кръвта на Авел до кръвта на Захария, който убихте вие от между жертвеника и храма, вика към мене за отмъщение. И Бог каза на Каин:
Ето, братовата ти кръв вика към мене за отмъщение. И така едни от човечите са потомци на Авел, а другите са на Каин. Но има един въпрос, който ми е задавал много често. Има един действителен случай в Китай, когато едни бандити заграждат там един град и с едно оръдие на времето и искат от града да им праща ядене, пиене, пари, жени и така нататък. Иначе почват да стрелят по града и разрушават града. Един католически свещеник отива да преговаря с шефа на бандата. Казва: какво искате да видим, какво ще направим, да ви дадем пари или какво ли да се махнете от тук, да освободите града. И те го пускат, завеждат го при шефа на бандата, но свещеника има скрит нож под расото, забива ножа в сърцето на бандита и града е освободен. И сега ме питат, на сестра ми зет, сега той човек, като освободи целият град, това убийство не е ли добродетел? Трябва да ви кажа, че такива добродетели всека вечер има по телевизията. Такива добродетели, които избиват хора да помогнат на другите. Ами те избиваха. Ама защо избиваха? Какво мислите вие? Този град невинни ли са били хората? Мислите ли, че този град хората са били абсолютно невинни? Ами Бог го е допуснал там, защото те са избивали, те са проливали кръв и са били като Каин и вика: оде да знам брат ми къде е. А братовата кръв вика за отмъщение. И какво да правим ние сега? Защото революционерите точно тук се пащат и казват: ами такъв въпрос ми задават. Представи си, вика, че сега един самолет, двама терористи пленяват самолета и казват: искаме нашите другари, убийци, които са в затвора, да ги пуснат от затвора или всеки ден, или всеки час ще убиваме по двама от пасажирите и ще ги свърляме през вратата. В противен случай може и да взривим самолет. И намира се там един благороден човек, супермен, обезаръжава, убива двамата терористи и спасява самолет. Това грах ли? Грях. Кой каза? Цецка. Ами грях е. Грях. Не можем да убием. Защо? Защото Господ каза. Който убие Каин, седмократно ще му се въздаде. Който убие терорист, седмократно ще бъде наказан. Не е той пътя за решаване на проблемите. Защо? Ами защото става спирала. Той убива, той умно убива, убийца убива, убива други и така нататък. Когато казали, Владислав Ленц се казва, този писател поляк казва, когато казали: давайте да унищожим лошите хора, най-лошите грабнали саблите и почнали да унищожават лошите. Най-лошите почват да унищожават лошите, защото те си мислят, че не са лоши. Те си мислят, че са добри. А ние какви сме? От добрите ли сме? Защото всека вечер по телевизията се бълват филми, в които добрите избиват лошите. Трепат ги на поголовно като мухи. И не си дават сметка на какво учат младежите и децата. И така трябва да умрем за греха. Ама всеки да каже себе си дали е умрял за греха, защото греха го влече. Влече го, ела тука, открадни, ела направи това. И точно това е водното кръщение, за което и ние казваме, че трябва да го приемеме като символична смърт. И от този момент, когато сме кръстени, вече да ходим в един обновен живот. И така, ако се
Сраснеме с подобието на Христос в Неговата смърт и умрем за греха, и умрем за този свят. Разбира се, ние сме в този свят. Не искам сега да мислите, че ви пращам манастирите. Макар че и там манастирите да отидат, греха и там ще ги преследва и ще ги изкушава. И много от тия, които отидаха по манастирите, закъсаха, защото психически се разстроиха. Даже има и такива, които вече са и психиатри. Но това, което е в света, похота на очите, похота на плътта, щеславието на живота, това не е от Бога. Това не е от Бога, казва апостол Яков. И е малко по-строг. Прелюбодей и прелюбодейки, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бог? Приятелството с кого? С прелюбодеите, с крадците, с престъпниците, с нарушителите на законите в страната. И за съжаление много християни не обичат полицаите. Защо? Защото полицаите преследват престъпниците и грешниците. А какво казва апостол Павел за полицая? Откъде е властта на полицая? Бог му е дал власт да пази добротворците и да наказва злосторниците. Тая власт е дадена от Бога. Не от този свят тая. Да не мислите, че полицаите са от този свят и ние сега ще ги презираме, ще ги гоним и ще ги подиграваме. Ако сме се разпнали с Христа, ще възкръснем заедно с Него. И така, нека да се разпнем с Христа. И да видим дали не искаме да се изпълнява нашата воля, когато се молиме. Отче наш, да бъде волята ти. Обаче, когато заговориме с Некои, не, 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 това не е така, аз искам да бъде моята воля. Аз искам да бъде моята воля. И тук за глава на всеки мъж е кой? Христос. А глава на всяка жена е мъжа. И оная жена, която иска да свали Христос от главата на мъжа си, и тя да му се качи на главата, трябва да знае, че унищожава семейството. Не може да има мир и благословение в семейство, в което жената се е качила на главата на мъжа. Запомнете го това. Не може да има мир. Не може да има благословение в такъв дом. Там има проклетия. Там има проклятие. И същата тая жена ще сложи кърпата, ще коленичи и ще каже да бъде волята ти. Ми да бъде, ама ти не искаш да бъде Божията воля. Ти искаш да бъде твоята воля. Ти да бъдеш мъжа, мъжа ти да бъдеш жена. И не може. Оттам идват проблемите. Какво означава такива хора? Не са се сраснали с Христа. Не са умрали за греха. Не са умрели за славата, за своето аз. Своето аз е много силно в тях. И затова има много разбити семейства. Защото не искат да слушат. Те искат каквото те кажат. Каквото те кажат. А ние трябва да се сраснем с Христа, ако искаме да възкръснем. Иначе ще ядем бой. Веднъж възкръснал от мъртвите, Христос вече не умира. Веднъж умрели за греха, ние вече не трябва да посягаме към греха, макар че живеем в този свят и той ни влече. И апостол Павел каже това, тяло, наше тяло, тлее по измамителни страсти, тлее по страсти, въобразява си, че ще бъде щастливо това тяло, ако извърши еди какъв си грех. Ако ограби еди кой си, ако излъже някой си или еди какво си. И като излъже и ще каже, ето това Петър Велев пак го излагахме, толкова е наивен,
Ние го баламосваме и той дава тук по 20, там по 30 лева. Ние го лъжеме и той дава. Какво да прави? Дава, когато има, когато нема, не дава. И така, братя и сестри, нека да си спомним за смъртта на Исус, но и ние да си помислим за себе си, че трябва да умрем, че трябва да си вземем кръста и трябва да го носим този кръст, без да роптаеме, без да мрънкаме, без да негодуваме. На некои кръста е много тежък. На некои хора е много тежък кръст. Ние не можем да си представим, аз си мисля за моята баба, която имала 10 деца, и от тия 10 деца тя е погребала 5 или 6. Само един останал сина. Тя ги е изпратила. Един след друг. А дедо ме убит при Чаталджа в Балканската война и тя е била вдовица. Сама вдовица. Коси, жене, копа, работи. Обаче дожива до 92 години. Въпреки този тежък кръст. Един ден ме поканиха в Адвентната църква да говориме по въпросите за вярата. Там пастирите, двама пастири, говорихме в двора. Ела, вика, в събота да поговориме. Обаче, аз си казах, тръгнах, но там некъде към как се казваш, тая улица на Мадрид и наъгъла към Хаджи Димитър. Васил Друмев, да не? Моля? Васил Друмев. Не, не, Васил Друмев е прека на Мадрид. Аз на Мадрид бех наъгъла, там имаше една книжаница. Но... Носех един кръст, обаче този кръст беше лек, от чам. Е толкова висок, е така толкова дъска, някаква така 10. И се го носех така и се одех по улицата и хората ме поглеждаха, ама аз си носех кръста. И го сложих там на тротуара, ритна го и го пратих на другия тротуар и го оставих. Това беше сън. Какво направи? Когато отидах в събота точно на този ъгъл, аз си казах, о, сега ще ходя да се препирам с тия адвент и пастирите. Абе, я да си отида тук на зъбчето да си попееме, да се помолиме и да си имам мир. Разбирате ли какво ми показа Господ? Ние избираме това, което ще ни бъде приятното, удобното, красивото. И точно това избират голяма част от християните в момента по целия свят. Пастирите дават луди пари, луди пари от десятъците на пенсионерите да докарат някой проповедник от Америка или от Африка или от някъде, който е много добър артист и много хубаво проповядва. Точно такива проповеди. Приятни, удобни, красиви и естествено църквите се пълнат с народ, минават дискуса, някои от тия хора решават да дадат и десятък и касата се пълни на църквата. И какво става? Разделителната линия между църквата и света изчезва. Разделителната линия между църквата и света постепенно изчезва. За да дойде оня час, когато Святия Дух ще каже, излезте от нея, люде мои, защото се напълни всекъв нечист дух. Господ ще каже, излезте от църквите. Църквите ще се напълнат със всекъв нечист дух. Излезте от нея, люде мои. Ще стане това. Защо? И защото и се проповядва, чули сте от някоя църква в България да се проповядва против тия гнусни содомски грехове? Чули ли сте някъде? Не. Никъде не се проповядва. Даже думата грех почти не се
не се чува. Защо? Ми защото проповедите трябва да бъдат приятни, удобни, красиви, да ни гаденицкият слуха и да кажем, ей, слава на Бога, айде, дай да пусна 10 лева от диспи. По този случай. Иначе, ама защо говориш против мене? Мен са ме спирали на вратата там и викат, брат Петре, ти защо говори против мене? Викам, не съм имал предвид тебе, аз си говоря. Ама това, което съм го говорил, те е засегнал. Не съм имал предвид тебе, бе, братко. Не, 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 ти мислиш за мене и за това говори. Не съм мислил за тебе. Сестро, не съм мислил за тебе, защото сега ще ми кажете на врата, ти говори против мене, защото знае, че аз командвам мъжа си, нали? Ако има такава. От всичко това трябва да се оттърсим, да се освободим, да се смирим, защото не може, казал един светия там, не може да има смирение без послушание. Невъзможно е. Не може да ми говориш, че си смирена сестро и не се покоряваш на Божието Слово. А то каза, покривай главата си, когато се можеш. Ето най-малкото, по пълни евангелски църкви, 90% са отхвърлили тая заповед. Да покривай главата си, когато се можеш. И 5 пари не дава. Ама аз съм смирена. Ама не си смирена. Не може да си смирена, като нарушаваш Божия заповед. Не си смирена. Въобразяваш си, че си смирена. И обратно. Може да сложиш кърпата на главата си и да не се покоряваш на мъжа си. То е също. Това е също и се подиграваш с тази кърпа. Искаш да командваш мъжа и да му се налагаш и слагаш кърпата на главата. То трябва да се покрива едното с друго. Послушанието с друго. Сега и тук искам да ви кажа, не може. Казвам им на сестра Марта, Николай може да ходи, може да ходите на църква. Не, не, той е болен, той не може да ходи. Да. Не е верно, ето го, папката идва. Други идват, нали? Аз слушах брата Куличев тук в събота, като говори и казва, аз съм на 91 година и хода на църква. А вие сте на 40 години и на 20 години и не може да отидете на църква. Защо? Защото сте заети, защото трябва да гледате някакъв филм там. Или ще гледате Джос Майер. Гледайте Джос Майер, аз не я гледам. Не мога да ви кажа, но един ден я пуснах и виждам как се разхожда с едни панталони и се върти там и е съблазнителна. Така се е облекла, че да е съблазнителна за мъжете. И е пълно, там я гледат и така. Така ли трябва да ходи християнката? Вие представяте ли си, вие, които гледате Джордж Майер, защото само един път се ме погледнал, че света Богородица ще се облече като нея и ще се държи като нея? Може ли да си го представите? Не. Еми аз не мога да си го представя. Една свята жена и няколко пъти е повторила там, че била изнасилена от баща й. Е, какво като те изнасилил баща ти? Значи си голема героиня ли? Какво значи? За да те изнасили баща ти е имал бесовски дух в теб. Имало е сексуален дух в нея, затова е изнасил. И той, и баща, и нечестието на баща, и не и на честлие. Нечестието на баща, и не и на честлие. И тя го говори, и те се радват, нашите сестри, и редовно я гледат. Еми, такъв човек, заключи си телевизора, не го слушай. Не го слушай. Умрете за тия неща, умрете. Но никой не може сам да се изперчи да каже, аз съм умрел за този свят, аз съм умрел за греха, аз съм умрел за съблазните. И затова Христос живее в мен. Когато ако Христос живее в теб, той ще се изобрази в теб по някакъв начин. Една нощ дойде един младеж от Варна, подзвъня ми към 10 или 11 часа, аз му отворих, не го познавам. Какво има? И каза, аз съм от Варна, идвам при теб, имам едно послание от Господ за теб.
с една кротко, смирено разказа ми откровението, какво е видял, какво е. И аз му казвам, остани тук да преспиш се, ни да. Не, не, аз си тръгвам. Моля ти се, остани. Не, тръгвам си. Казвам ви, ето Господ ми е свидетел, имах усещането, че това беше Христос. Имах усещането, че това беше Господ Исус Христос. Исус беше се изобразил в този човек. Говора му, той говореше с такава любов, дошъл е нещо да ме изоблече. Обаче с такава любов, че усеща, че тая любов те обгръща. Това иска Господ. А ние приличаме ли на Исус? Да, ама някой ще каже, Исус взема камшика и айде изгони ги там от църква. От храма. Изгони ги, защото беха направили дома на отца му разбойнически вертеп. И сестра Маргарита минали по Вина Деларус. Ами те са го направили магазинче до магазинче и всеки предава и се е също като едно време. Същото! И сега тая вечер ще минават по тая улица, където е минала Исус, и само магазини, купи си от мене, купи си, купи си. Абе, какво да си купиме? Ние не носиме чанта с пари да купуваме. Но и да носиме, какво да купуваме? Направили са го същото, същото както некога е било. И там, където е на гроба му, търговия. И там, където се е родил, търговия. Навсекъде търговия. Търговия. Е, тук май не е вече така, ама за да те дадат клонче, върба трябва да пуснеш лептата или здраве да те дадат, пак трябва да гледат те дали ще пуснеш там пари във. А не трябва да бъде така. Трябва да бъде от сърце, който дава от сърце, не да си купува здравица и да си купува върбата. Но Бог да ги благослови. Радвам се, че на Цветница отидах за малко там в Младост 3, има построена нова православна църква и беха се наредили около 200 души за върба. Над 200 души беха, така не съм ги брал, но над 200 души. И тия хора отиват там с вяра, че като вземе върбичката ще си занесе здраве в дома. Обаче дали знаят, какво знаят, нищо не се чува, какво се пее, но имат някаква вяра. И тая вяра, ние не трябва да я презираме, а трябва да я подкрепяваме. Да я подкрепяваме. Но от друга страна евангелските проповедници казват, няма такива върби, това не е библейско. Е, как да не е библейско? Мойсей казва на Пасхата да си окичете къщите с речни върби, записано е Библията, речни върби с палмови клонки. И понеже Исус точно тогава влизаше в Йерусалим, народа слагаше речни върби и палмови клони пред Него, като влизаше в Йерусалим. Това правеха. Аз бех в Египет на Цветница и християните, коптите, всеки носиха по една палмова клонка, ама тя е дебела като дърво, е такъв цел храст и гледаш по улиците, всеки замал по една такава клонка. Имаш един майер, работеше там в търговското, той ни покани на гости. Отидахме, служи на трапезата, палмата клонка. Днеска е вход Господен, когато Исус е влезнал в Йерусалим, когато се е разплакал за Йерусалим. И така. Така че не е езическо и не вярвайте на такива проповедници, които говорят, че палмовите клони и върбата са езически работи. Не го вярвайте, а го проповядват антихристи и комунисти. За да може да се забрави, да се забрави за Исус, да се забрави за Светица, да се забрави за Разпет и Петък, да се забрави за Възкресение. Няма да се забрави. Но има промяна в духа на националната телевизия. Има промяна. 3-4 дена постоянно говорят за Възкресение Христово, за празник, за Великден.
макар че говорят, нали, за яйцата и за другите работи, за козунаците, обясняват, нека да обясняват, нека да знаят, нека се пазят традиции. Много говорят и за възкресението на Исус. Докато преди немаше такова нещо. Ако некои се появяваше да говори, той казва, о, не, това е легенда. Това е легенда, Исус не е възкръснал. Това е измисъл, това е легенда. Сега говорят за възкресение Христов. Има промяна лека и аз вярвам, но че тая промяна ще се увеличи. Ако ние с вас, мили брати и сестри, се молиме за България. Да стане промяна в България. Ама истинска промяна. Какво каза брат Петър и Бойко го чув по телевизията, какво каза? Защото без, казва Господа, не можем да направим нищо. Той си горите го каза и на тези трябва да го разбира. Моля? Добре, че го е разбрал. Да, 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 да. Добре. Не го е разбрал, още бързо. Се споменава първа новина. Чакай да се спори. Като първа новина се споменава. Кажи, Панчо. Като първа новина се споменава, казва се, днеска е Велики понеделник, днеска е Велики вторник. Да, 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 всеки ден казва, всеки ден, има промяна. Като първа новина обаче, като първа новина. Има и нещо друго. Аз ще ви припомня нещо. Преди много години, след промените, председател на Народното събрание беше Александър Йорданов. И стана една професорка, да не казвам имена, и казва, ти да и каза, предлагам в неделя да бъде работен ден. Хората си смяха в Народното събрание и Александър Йорданов, като председател, казва, да се работи на Възкресение Христово е грях пред Бога. Но тогава стана друг един професор от БСП и каза, пред кой Бог? Има много богове. Пред кой Бог? Стефан Савов отиде след него, покойният Стефан Савов, и каза, колко е жалко, колко е жалко, че двама български професори не знаят, че има само един Бог. Колко е жалко! А тия професори предлагат на Възкресение Христово от БСП и двамата да бъде работен ден. И сега, много е лош Бойко Борисов. Обаче Бойко Борисов обеща, че разпети петък ще го направи да бъде почивен ден. Направи ли го? Направи го. Е, да му благодарим ли? Да. Да се молиме за него. Амин. Какво да направи? Да се молиме за него. Вероучението да влезне в училищата. Амин. Какво казваш? Тие 5 милиарда къде ги да ги раздаде на бедните хора? Къде ги отказвам? Какво да направи? На бедните хора са отделили средства. Е, там имат думата и патриотите, нали? Това мога да казвам много неща, патриотите. Това са за такова. Добре, сега ще се молиме, напомниме смъртта на Исус, но да не забравяме и Възкресението. И на Възкресението да се радваме. Защото не е малко нещо човешкият род, който беше обречен на вечна смърт, да бъде избавен, или не целият род, но ония, които повярват в Христа и да живеят вечен живот. Но още от тук трябва да се подготвим за този вечен живот. Тоест, трябва да побързаме да умрем за греха. Да побързаме! Нещо ми хареса в нощния филм, че Мария, сестрата на Лазар, очакваше, че той ще се ожени за нея, но той и каза, аз не принадлежа на себе си. Аз не принадлежа на себе си. Това всеки християнин трябва да го запомни. Аз принадлежа на Исус. Аз принадлежа на Бога. Аз принадлежа на Бога. Когато дойдат да те изкушават, да те изкушават и да ти казват, ела ще пратим я там и там и
и ще наспечелиш много пари и ще станеш един кой си и ще направим патриарх или митрополит. Но нека да не осъждаме нито патриарха, нито митрополита, нито пастери, нито служители, защото всеки си носи своя си кръв. Кръст. Да не се увисваме на техните кръстове, а да си носиме нашите кръстове. Нашите проблеми. Брате и сестри, подкрепете ме в молитва за сина ми Жори. Проблема е стомашна херния, която разслабва пръстена на хранопровода и през него влиза стомашен сок, който изсушава и залепва лигавицата и прави ларингоспазъм. Т.е. задушава се и не може да диша. Лекарите са казали, че и да се направи операция няма гаранция и че цял живот трябва да пие лекарства. Вярвам, че нашия универсален лекар може всичко. Милостта, милост Господи, сестра Здравка. И аз вярвам, сестра Здравка. И аз вярвам, но и той трябва да вярва. Той, Жори, трябва да вярва. Той! Ние с тебе вярваме, а той трябва да вярва. Да бъде според вярата ти. Исус каза, да бъде според вярата. Нали? Аз вярвам, че Бог може да изцели Кристина и сестра Розалия вярва, но и Кристина трябва да повярва. Ама не и пречи и дявола, ама не може да и пречи, и да и пречи, и да не и пречи. Искам да ме разберете. Ренета, Виолета, Благовеста и Лазар за покаяние. Амин. Дай Боже да се покаят. Брате и сестри, моля, помолете се за съпругата ми, за съпруга ми Станислав и за сина ми Петър. Господ да се смири за тях. Благодаря ви, сестра Мария. Бог да подари дух на покаяние на родителите на сестра Светла. Да се помолим за съвършено и целение на Вяра Момчилова, прекарала инсулт преди 2 седмици, на 43 години. Милата е млада. Брати и сестри, да се молим за разрешаване на имотен проблем между брат ми Георги и мен по Божията воля. Амен, да ме срещне с подходяща жена, да създадем дом и семейство по Божията воля. Брат в Господа, амин. За покаяние на синовете ми и тяхните семейства, амин. Да не се върнат към дрогата, подкрепете ме в молитва. Филио, амин, да не се върне, Филип да не се върне към друга. За дом, в който да мога да живея със семейство си Евросина. Бог да утеши Калоян. Баща му не е разрешил да извика лекар и е починал от инфаркт. За покаяние на Николай и неговите работодатели. Амин. За работа на Тодор. Имате думата, ако някой иска да прослави Бога, кажи, брат. Да се помолите и за мен, че от време на време ме фащат нервите, нещо като депресия. Да. През 3, 4, 5, 6 месеца мога да минат и се почва едно пиене от 3-4 дена. И после толкова път трябва да почивам, да болен. И не знам какво става. Лекарства не ми помагат. Имайте предвид, че има вирусни заболявания, грип, който е такъв, че няма температура, обаче те са бар. Какво трябва да правим? Да се обличаме. Сега аз съм един такъв потърпевш. Хода с такива обувки летни,
краката ми замръзнали. Замръзнали краката и сега съм убил другите. Ама и вчера, и отидах да си плащам данъците, т.е. данъка на колата трябва да си плата, за да мина на преглед. Там на преглед ще ми искат данък. Обаче каза толкова много народ, може и трябваше да чакам 2 часа там. Навънка един лек ветрец подухваше, а на всичкия ми голям акъл вземах, че си купих един сладолет. И сладолет перна ми изгори тук по-горе. Ами Бог ни е дал разум, ама защо не го употребявам? Защо Господ ще ни пази? Ама няма да ни пази, ако ние го изкушаваме. Няма да ни пази. И изкушаваме Бога тогава, когато не се обличаме, не се... Дадаме да не сме... Да. И така. Добре. Има ли някой да прослави Бога? Няма. А, кажи, брат. Ами миналата събота прежим проблем с кръста. Моля? Се молихме с брат Помен. Нали миналата събота беше брат Помен? Да. И аз съм проблем с кръста и слава на Бога, сега съм добре. Слава на Бога. Ето. Тише... Помоля ли се и Господ те дал побед? Ех, и искам да кажа, искам да се помолим, защото аз съм също с нейните, не съм добре. И да ми отвори Бог сърцето към моите родители, защото аз ги смятам за мъртви, а те са живи. А те са живи? Да, аз за мен съм мъртви, защото така си го направили. Така си го направили, ама... Те са ви много. Те са те изоставили, така ли? Не, че са ме изоставили. Просто един не гледаше, после да я прехвърли на другия. То те прехвърли на оня? Да. Аз не съм предмет да ме прехвърлят. Искам да ти кажа нещо. Тука дойде един брат. Забравих му името, той е от 50-та църква и казва, брат Петре, намерих си биологичните родители и реших да ги събера с тия, които са ме отгледали и те моля ти да дойдеш в ресторанта да се помолиш и за едните и за другите. И отидахме, мисля тая улица се казва Бирюзов, един ресторант. И той събрал роднините си по плът от биологичните роднини, роднините по плът на тия, които са го отгледали и казва, това е биологичният ми баща, това е биологичната ми майка, това е баща ми, който ме е отгледал и той за мен си ми е баща, това е майка ми, която ме е отгледал и това са техните роднини. И те се разплакаха така. Моля те да се помолиш за тях. И казва, тате, майко, вие сте ми изоставили, но аз ме обичам, вие сте моя плът и кръв. Тате, майко, вие сте ме отгледали, аз ви обичам, защото сте ме отгледали и знам, че вие ме обичате. Не ли това по-доброто от това, че... А, е, по телевизията ги дават. И какъв пример е това? Дават една жена, намерила баща си и майка си, не ги искам да ги видя тия, тия са ме зарезали, една циганка ме отгледала, тя ми е майка. И телевизията коментират и казват, ето, това е правилното, това ли е правилното? Кажи сега с приятел. Майка ми има друг брак и живее в Испания, обаче нито звъни на дядо ми, нито на баба ми, не се интересува дори... Не се интересува от вас. Но никой не се интересува. Е, хубаво, ти се зарадваш ти, ако я видиш да се пържи в ада там. Не, завладяваме на... Еми, нема да се зарадваш. Тоа свет ще мине, тя отишта. Сега, не мога, понеже тук има една бележка да се молиме за брата Георги на нашия брат, не мога да взимам страна. Запомнете го това. Има 7 неща, които Господ много мрази. Много! И едно от тия неща е човек, който се раздори между роднини. Човек, който се раздор между майка и дъщеря, между брат и сестра, между брат и брат, между майка и дъщеря, между баща и син. Господ го мрази това.
И иска от нас християните да бъдем и миротворци. А как да бъдем и миротворци? Моли се за майка си. Моли се за майка си, Бог да я докосне. Моли се за майка си. Али, поне с баща ми си говорите вече. С баща ти си говорите вече. Да, с мен. Еми, хубаво. И той даже ми вика, отиди в Испания и намери майка си. Аз имам сестра от втория брак. Това си ми пак една кръв. Еми, добре, ето един проблем. Ето един проблем за молитва. Да се молиме на Стилиан, майка му да се покая и да се опомни, да свести и да спаси душата. Твоето сърце Господа го отвори към нея и тя към нея. Амин, амин. И твоето сърце да се отвори и да й простиш. Защото това огорчение пречи на изцеленията. Огорчението. Запомнете го. Защото като малък съм бил, като всички деца, преди като малък съм карал от родините си, бил съм най-различни работи и така. И тя си мисли, че аз съм още такъв. Но аз съм казал на баба дядо, че с течение на годините и живота е научил, бил съм и по улиците, и съм спал по улиците, така че аз няма какво да крия. И съм бил добре и зле, но Господи да ми остане винаги. Амин. Много хора са огорчени в този свят, от родители. Много хора са огорчени от мъже, от жени, огорчени. Трябва прошка. Прошка! Трябва да прощаваме. Днеска, ако ни огорчат, колко пъти каза, трябва да прощаваме? 70 пъти по 7. 490 пъти трябва да прощаваш на жена си и на мъжа си, когато през дена се кара те, ако трябва да прощаваш. Всеки ден. Ама всеки ден. Всеки ден. Това ви се дължат депресии. Еми много е трудно, ама трябва. Кажи Ники, Николай. Те питам, от това ли се дължат? Какво? Нервите и депресиите се дължат ли се на... На непростителен дух. Да. И като държи всичко в себе си, то се трупа. Той, който не прощава, той държи духа на антихриста в себе си. Човек, който не може да прости, е запечатен с духа на антихриста. Запомнете го. Искам да ви чуете, защото искам да бъда чист от кръвта и в съдния ден да кажа, ти що не ни каза. Човек, който не може да прости, е запечатен с духа на антихриста. Това е печата на антихриста. Не можеш да простиш. Защо? Ами защото си гордени. Как можаха на мене да ми направят това? Ми направиха и аз се моля тия дни за моите убийци, за тия, които бягат като ме видят. Като ме види в трамвая, стъписва се, скача от трамвая и бега като жилен. Абе чакай да бе, шо бегате бе? А те си знаят защо бегат. Обаче аз им прощавам. И на Владимиро, и на оня там, дето ме храни с изотопи. И на Георги Петков, той е покойник, Георги Петков. Сънувам го, че са го вързали с въжете и го налагат с едни дървета. Бой! И аз си им, стойте бе, това е мой колега бе, оставете го бе. Обаче тия дето го бият, се обърнах вика. Ти не знаеш колко много злини е сторил той. Колко много. Но аз му прощавам. Ти му прощаваш за твой, за греховете срещу теб. Ти му прощаваш. Но другите? Но другите, трябва другите да му простат. И мен ми е жал за него сега да го налагат там в ада. Защо? Защото се опитал да ме ликвидира. Еме не можа. Место да ликвидира мен, той ликвидира себе си. Направим една стълба на 6-7 метра, по-високо от това нещо. И крака на стълбата е стъпил тука и тука. И аз трябва да се кача горе. И като се кача горе, трябва да легна насам, за да заваря там една тръба. Обаче тръгнах да се качвам. От тая страна е добре стълбата, но от тая тя е на едно такова разстояние от тука е чак до там. И аз там не видя къде съм. Обаче Господ ми внуши да слезна от стълбата, да мина от другата страна, за да взема още електроди и да не слизам. И когато видях там как са нагласили стълбата, извиках го него, а те двама колеги, извиках и двамата и викам, явиш ли как сте нагласили стълбата? Харесва ли ви некои от вас да се качи горе да звърне? И те я бутнаха и я направи. Направиха, аз заварих тървата. Бехме командировка в Мездра.
На следващата седмица и двамата паднаха и си чупеха кръхът. Единият падна от една стълба от първото стъпало. Стъпил и си чупил тук паднал тазобедрената кост. Другият паднал и си чупил глезена. И го лекуваха такива китайци, парализира се и умра. И него го сънувам, че го бият, че го бият. Не можаха, не успяха. И като се връщам аз от командировка от Мездра, виждам другия Георги, двамата Георгиевци. Георги, знаеш ли защо падна от първото стъпало на, на стълбата и си изчупи тази обедрената става? И той ми излезе с голема злоба и вика: знам! Знам. С каквато мерка мериш, с такава ти се отмерва. С каквато мерка мериш, с такава ти се отмерва. Добре, още нужди. Брат Христо. Стъпвам на ялче, нещо ми тръпва в лъките гъшум. Да се молим за... Представям това винаги, така ми е казано. Покаяние на народа ни, освобождение от духа на Антихриста и защита на тия най-слабите, беззащитните. И аз като деси, след като приключиш с основно, да, ако ми разрешиш, ще си прочета тази молитва за защита. А иначе, проблемите, както винаги съм споменал, са в 7 области. Защо не се решават? Не знам, Господ знае, обаче когато стане някой много такъв на живот и смърт, Бог се явява и ми го решава проблема. Проблем. Както ме освободи от тия 300 лева, да не ги плащам, и имам и други, се трябва седна да си ги запиша тия всички неща, които има една песен, дето е пеме. Припомни си, що е теб сторил. Запомни ги, запиши ги. Да. Да благодаря Бога, че съм жив, достатъчно здрав да мога да хода, и че ни пази, както братя каза, по улиците и пътищата. И проблеми сега имаме един такъв, той е дребен, седмия побред проблем, с един комшия. Поставил съм си там една щайгичка раса от години и реших да сложа там в още две такива като саксийки около прозорците на площадката, стълбищата. На стълбищата. Отгоре слиза двама-трима с велосипеди, не им пречи. Обаче той е на третия етаж, пречи му. Викам, пречиш ми, вика, и това ще го махна веднага. Викам, моля ти си, чак, не, веднага ще го махна. Викам, бе, моля ти себе, човече, ще го махна. Бъди, само че не веднага. И още по нощите снемах и дигнавам отгоре. На другия етаж го качи, гърим го пречи. И го питам сега, пречи ли ти? И другото да махнеш. Ми, другото трябва да... Качи го на другия етаж, бе, брат. Другото не му пречи, той е в нишата. В нишата, ага, има при вас ниша. Викам, бе, това е растение, Господ е казал, че трябва да се грижим за земята. Той малко му изгледа, ще го махне. Аз съм му казал, Господ гледа. И добре. А му се молих. Аз се чуди как му се молих. Ама ви сега, бе, като след като е решен проблема и той го е качил на по-горния етаж, горния етаж не те е притеснял. Там от горния етаж го видех през нощта, го изсвалил отвън като служил. И аз пак го качи, сега като се прибираш, видя да не е там. Както и това са такива дребни проблеми, съвените, тук има на живот и смърт неща, но Господ да ни дава сили да му прощавам, защото е много важно. И да не се разрядам, да не ми се отграби радостта сега от празника. Амин. Но това е целта. Та личните и националните, да молим Господ да се смири. Добре, добре. Един ден баща ми става посред нощ, чува нещо се тропа там и един съсед Тоде наравил нещо, ама кой беше, не помна кой беше наравил там един чувал. И баща ми му вика, бе, Тодоре, защо не ме извика да ти помогна да дигнем чувала, бе, така ще изхилявиш. Та, ама, бай, Иване, аз мисля, че съм си моя дом, бе. Как си моя твоя дом, бе? Ама как ще си в твоя дом, бе? И какво да правим? Дедо ми отива за стока, имал е бакалница в Долно Камарци, и пратил, оставил брат си на бакалницата, и сутринта става баба ми и гледа от бакалницата до вратата на брат му, на дедо ми,
една ивица от захар. Той е дигнал един чувал и си го е занесал. И той се връща с стоката, дядо ми, и баба ми се нафърля върху него. Ето е, брати, виж го какво представлява, брати, бе, откранал един чувал захар. И той се усмихнал и казал, е, и какво това? И как какво това, бе, цел чувал захар? Ами нали и децата на брат ми ще го ядат, бе. Децата на брат ми ще ядат тая захар. Голема работа. Голема работа. Сашо, брат ти, детето на брат ти, внимавайте, вие сте плът и кръв. Вие сте плът и кръв. Не може ми, така и ти, Стиляне. Твоята кръв и твоята плът и твоите кости има от майка ти и ти трябва да и простиш и да я обичаш. Обичайте братята си, обичайте сестрите си, помагайте си. Не се джапкайте за политика. Бог да го прости, моят дядо е имал 9 деца. 9. И всички са се оженили и са имали семейства и понеже там си ромашия души и са по София, тук да търсят препитани. И когато са тръгнали, той им е казал, искам 3 неща да спазвате, за да можете да спите спокойно. Първото, не се занимавайте с политика. И сега като ми се обади сестра ми, ама тия говорят глупости, лъжат. Дедо е казал да не се занимаваме с политика. Абе ще лъжат бе, нали? За това са излезнали там да лъжат. И народа като е прост да и слуша, ще го лъжат. Ако им кажат, ако не го слушат, няма да стане. И така, второто е, ако имаш пари, дай му. Ако некой ти иска пари назаем. Но поръчител не ставай. Не ставай поръчител ни за брат, ни за сестра, ни за баща, ни за майка. Не може да поръчител за Библия. Така пише в Библията. Исус доверяваше ли се на човек? Не. Какво пише? А той не им се доверяваше, защото знаеше какво има в човека. Какво има в човека? Лукавщина, лъжа. Лукавщина има в човека. Лъже, маже, само да те излъжа и да... Ако можеш, помогни му. Ако не, не ставай гарант, не ставай, не гарантирай за тоя и за оня, че е много добър. Защото утре ще скочи срещу тебе. Сега, искам и това да ви кажа, ще се молим, понеже некои хора се оскърбяват, отдиваш, правиш им добро и те после почват да те хулят, да говорят против тебе, да те коментират и ти се ядосваш. И за това, когато пак повтарям това нещо, когато направиш добро на човек и той не ти отговори, и не ти отговори, имай предвид, че ще получиш награда от Господ. Когато обаче ти отговори негативно и вместо да каже благодаря, почва да те хули и да те ругае, наградата ще бъде двойна. Двойна. Първо, че си помогнал и второ, че си премълчал. За да не стават конфликти. И между роднини, и между братя и сестри. Избегвайте конфликтите, пазете си мира. Много здраве имате от брата Ради от Гърция и той казва: сънувам се, че съм бос. Сънувам и майка ми е боса. Ами викам, изгубили сте си мира. Верно е. Препираме се тук с братята и сестрите от църквата. Абе не се препирайте, бе. Един мисли, че може да яде всичко, друг мисли, че не може да яде месо, трети мисли, че не може да яде, какви бия тия, вегани. Не може да яде и нищо от животински происход. Един е да яде така, он е да яде другото и другия, и вие сте брата. Не се карайте, не се разправите. Ама не, тук пише Библия, ама то пише, ама не се налагайте. Исус наложи ли се на некои? Говори и казва: ако е жаден, некой да дойде и да пие. Ако е жаден, ако не е жаден, как ще му сипаш в устата? Не може. Добре, казвайте нужди и други. Третото на дедо ти, третото. А, третото. Полицай да не може. Не ставай приятел с политик и с полицай. И с управник. Защо? Той може да направи белята,
и после да каже, че ти си го направил. На него ще му повярват. На политика и на полицая ще му повярват. На тебе няма да ти повярват. Няма да ти повярват. И ние имаме такива примери. На Димчо един колега, един негов приятел там и един полицай или бивш полицай го вика да му прекара едни чадъри. И той натоварва на буса чадърите и ги кара там некъде за бусманци или не знам къде беше. Спират го катат жите и къде си тия, какви си тия чадъри, ми тия са на един мой колега, ми дай документи за тия колега. Кой е това колега? Викат колегата там в полицията и колегата му казва, а не, това не са мои чадъри, вика, той ги е откраднал от некъде. И сега този човек плаща чадъри и плаща глоба. Абе как бе, това са твои бе, не, за какво ми са на мене чадъри бе, аз не ми трябва чадъри бе. А он ни отваря някакъв ресторант там в некво село. Разбрахте ли ми? С политик и с полицай ми става и много добър приятел, защото той ще направи белята и ще каже, че си ти и на него ще му повярват, на теб няма да повярват. Това са трите неща, които дядо ми е казал. Е, аз съм ставал, сега ме е слушал сигурно някои полицаи, са ми приятели от Варна и те са наши брати и сестри. Вярвам им, приятели сме, Бог да ги благослови. И трябва да ви кажа, че малко и аз почвам да се ползвам от информацията им, защото те слушат нашите предавания. И когато стане някой тук и каже, аз съм такъв сирак, съм еди, какво си и що си, и той го провери в полицията и ми се обажда и вика лъже. Петре, на това не му вярвай, лъже. Разбирате ли? И затова вика, ама като ме излъжиш, какво е това? Колкото ме излъжиш? Какво? Ти отиваш в ада. Ти отиваш в ада. Лъже, не е така. Обаче, такива хора, може ли да има приятели на военни и на полицай? Може, но не много интимни приятели. Нали, много интимни не ставите. Иначе почитайте полицая, почитайте военния, почитайте катаджията. Не се плашете от катаджията и от полицая. Какво ще ти направи, ако ти вършиш добро? Какво ще направи полицай? Дойдоха полицаите, когато беше пожара в дома ми. Трябва да направим протокол. Викам, добре, заповядайте. Ама ние ще ти цапаме това. Бе, влизайте вътре, седнете. Направиха протокола хората, как беше, така беше, едно, така оставих една свещичка, тя се запали с акцията. Благодаря на пожарникарите, благодаря и на вас, че ми спасиха апартамент. Обаче, доколкото имах откровение, в тая секция е била сложена магия за смърт. И Господ е направил да запали да са, пожарникарите да я свърлят от къщата. Да я свърлят от къщата ми! Чуйте, магиосници! Вие знаете, аз съм ви казвал, че много пъти са ми правили магии. Димчо е свидетел, отивам си на село, викам, дай ми фанел, той дига фанелата, от фанелата изкача едно яйце. Не може яйце в фанелата. Няма кокошка. Не, за приказки да ви говоря. Когато ме пратиха, за да ме унищожат в Козлодуй, през същото време, докато съм бил един месец в Козлодуй, в къщата ми, в Долно Камарци, са се изходили в леглото ми нечестивци. За да може, като ме убият там, да кажа, ево, той е луд, виж къде е ходил едно леглото. Намирах мърсоти в обувките си. В обувките мърсоти. Обаче, какво стана накрая? Измреха магиосници. Вместо аз да умра, те измреха. Дойде един. В съня ми един черен, грозен. Аз съм магиоснически дух и съм пратен тук да те мъча. Кой ти изпрати? Магиосницата Мария от Мирко. Аре, почне да ми мъча. Не смея. А защо не смееш? И нещо държиш в ръката. Гледам един ръжен. Казах така с ръженето. Пил и изчез. След няколко дни магиосницата Мария от Мирко ослепя и умря. Не се радвам. Не се радвам на тая жена.
Обаче сега си е била магиосница. Е, и те много добре знаят, че е така. И целият род знае, че е магиосница. И затова, обаче не се плашете от магиосница. Защо? Защото Бог иска да се спасат. Магиосниците иска Господ да се спасат. Как ще се спасат? Еми като не им благовестам. Като се молим за тези Господ да ги докосне. И в 19 глава от Деяния на апостолите пише: и донесоха магиосническите си книги и ги изгориха в краката на апостолите. Изгориха ги в краката на апостолите. И станаха християни от Ефеската църква. Но трябва да го направят. А сега, нека ми се сърди сестра Марта, в дома й няколко дебели книги по 500 страници. Дявола, дявола, дявола. И ние се молим всяка събота за нея. И дома се моля за Николай и за нея. Ма не може дявола да ти седи в къщата на бюрото и ти да искаш Бог да те благослави. Не може. Очистете домовете си, очистете дрехите си, очистете сърцата си. Ако няма други нужди... А, да, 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 кажи. Малко по-силно. Години наред се молих да отида в Ерусалим. Да. И в Израел. И Бог го направи. Между другото, аз изповядвах едно и също изречение, казвам така. Аз толкова много искам да отида, че няма начин Бог да не ме прати. Слава на Бога. Да, и слава на Бога. Бях с един голям процент, 20 човека, бяха християни. Изкорото мога също. Тихо, кротко момче. Заведи ми навсякъде. През цял време чувствах, че Бог е с мен и само ахках и плачех от радост и от вълнение, къде ме прати Боже тия картини, цял живот ще ги помня и даже и съм ноември месец пак имам. Слава на Бог. Ще Господ пак да отида. Бяхме навсякъде 8 дена. 8 дена и Господ, да. Значи в Ерусалим 3-4 дена, всичко, навсякъде ходихме. Бяхме в Витлеем, в Витезда, капалнята, видях къщата на света. Ерихон, Ерихон, ходихте. Моля? Ерихон, ходихте. Да, ходихме, да. В Галилейското езеро, което е огромно, той е като море, Капернаум, видях. Между другото, аз съм в такъв сън и точно така го видях. Галилейското езеро, дясно, Капернаум, така в височината горе. Къща на Свети Петър, родната къща. Ходихме в Мъртво море, река е там. Мъртво море, как се чувстваше там? Пред Мъртво море. 10 пъти казва, че е по-солена. 10 пъти е по-солена. Люти просто. Ужас, да. И наистина задържате на повърхността. В Ерусалим навсякъде на Лионския хълм бяхме в Гецеманската градина и си мислили за вас. Камъка там, дето се е моля. Дето казахте, че сте се разредали и то няма начин да не се разплаче човек. И там някой казва, че една от всичките снимах 1000 снимки имам силно. Там, нали са маслиновите дървета. Нали, в Гецеманската градина до църквата, където е камъка там. Там църква. И едно от дърветата, те са толкова стари, с огромни дънери, едно от дърветата е заградено с мрежа. Вътре казва, че то е запазено и съхранено от времето на Господ Исус Христос. Това го казах на други хора, не вярвам. 2000 години. Аз съм го чула това нещо и за Господа няма невъзможни неща. Така казвам за това дърво, че остава... Ама това е... Маслиновите дървета са малки, ама това е такава грамадна... Да, да, така е. И вътре иконата, като влязах на където е камъка, вие си спомняте, насреща иконата същото маслиново дърво е нарисувано там. И насякъде, просто толкова вълнуващо, че няма с думи. Не знам... И слава на Бога! Еми, големо благословение! Голямо благословение, няма да го забравя. И какво ще пожелаеш сега на нашите брати и сестри? Ами да се събират парички и да отидат. Господ, само да искат. Имаше много пенсионери, възрастнички. Бягат нагоре по Вия Долороса, защото не може да се отделяме. Загубихме две. Не може да се отделяме. Да, не може. Просто трябва да компактно се движиме. И те, Господи, къде ви докара? И те не са вярвали, но ето вика, само поискахме и Бог ни събра пари. Стига да иска човек. И така, даже върнахме пари, то нямаме и време да пазаруваме, искахме да видим повече неща, стената на плача, навсякъде бяхме, просто беше толкова благословено,
не мога да го забравя. Казвам ви, гроба на Давид. Се върна една седмица, много вълнуващо. Дори самолета ми хареса розов. Розов е самолета за Израел. Той е розов, майче, с него пътувахме. Да. Всичко беше прекрасно. Скъпо, скъпо, колко да е скъпо, Господ промисли за всичко. Това е филм, снимай нещо. Ами, снимал съм снимки. А 2 часа и 10-20 минути. Да. Ние за по-малко стигнахме, защото минахме през Турция и Турция ни поснахме. Да, в Давид бяхме, гроба на Давид, гроба на Весолом за пророк Захария. И ми слава на Бога. Мисля, че могат да се съберат тия пари, стига да искат човек, просто те верят. И на Голгота бяхме, там където сега благодатния огън, там бяхме също. Градината... там сега ще е тоя... огън, какъв беше? Не вещестен. Тръгна, тръгна. Да. Моля? Тръгна благодатния огън. Благодатния огън. Да, в 1:30 каза Горан Благоев. Да, да. И там, където е гроба, пише на английски He's not here, for he is risen. Няма да. Тук, защото той е възкръсна. И се личи огромен е бил камък, личи се и такава една изтъдина, на която той е лягал камъка. Огромно е просто. Видях и ние японци при мене, които се снимаха чоровите там в пръста да се търсят камъче и аз там и ти взех едно камъче. Отстрани на гроба, в градинката. Всичко е прекрасно и цветя. Нямам нещо, за което да кажа, че е лошо. Освен това, което вие казвате, домиляваме и домъчняваме за това, че вие Долороса, улицата на скръпта, аз това винаги казах, там вече да крепи моя Господ е стъпал. Там стая търговия с тия подправки и всичките ела тук, сок, ела там, сувенирчета и превърнахте така малко като бит пазара и това ми... Превърнахте домът ми в разбойнически въртеп. През цялото време си чули, и Ерусалим е един такъв град, пълен с такива залагалки. Ами сега, като говори сестра Маргарита, пожелайте в сърцата си, Господи, моля ти си, искам и аз да видя Ерусалим. Искам и аз да видя. Коя фирма е това? Коя фирма е това? Абе, остави фирмите си. После, после за фирмите. Отвараш интернет, има до Тел Авив, до Ерусалим, самолетни билети от 60 от 80 лева. Ако знаеш английски, взимаш самолета, отиваш се. Отива на извършване 80 лева. Кажи се с това. Зрение. Зрението. Добре, сестро, се молим. О, видим се. Добре, се молим. Само да допълня, да. Ние пътувахме заедно с още една група християни, Баджо, Киро. Да, от много места. Да. Но те са стали, какви са били тия организатори, 15 часа на летището. При нас нямаше такова нещо. Ние бяхме настанени в хотел. Возиха ни три луксозни джипа, бяхме 20 човека, а те някакси са мокали там с рейсове и така да е както да е. И се радва, че са купили пръстенчета, но аз исках по-скоро да бъде. За всичко може да намериме средства, но и за това можем да намериме средства. Ако искаме, Бог ще промисли. Благодариме на Бога, че това е възможно. И много българи посещават Ярусалим и стават хаджии. Сега стара Маргарита е хаджийка. Но по време на комунизма не можеш. Не може. Ние бехме във война с... Във война фактически идеологически с Израел и нямаше кой да те пусне да отидеш. Но слава на Бога, че ето сега може да се отиде, да видите тия места. Човек се насърчава, като види място, където Исус е разпаднал, където се е молил Гесеманската градина, където се е родил. Тия неща остават за... Кажи, нещо важно, както каза сестрата за Израел. Аз също искам да отида, но едно много важно нещо. Искам да се моля на Божия дом цяла нощ. Да бъда това, нека Господ да ви подаде. Ами не знам дали ще моля цяла нощ, защото те затварят по некое време. Не се решават. А? Не може. Защото това никой не се може да спът.
но е пълно с народ. Там е натъпкано от народ. 14 000 души маймо. Кажи. Тихо. Да предложа една вярваща жена, която е с Паркинсон. Мария се казва, тежко състояние за изцеление да се молим. И за моето ще. За теб. Добре. Кажи и сестра Саша. Аз искам да молим за моите деца, защото бяхме няколко дена на Плевен и като се върнахме и един вирус са хванали и се изтинали, сега са вкъщи. Бог да благослови дечата. Крема, болк в гърлото, отболие. Се молим за тях. Добре. Сестра Цецка. Сестра Гинка, където стои. Да. Сестра Гинка. Да, да. Тя ми се обади сутринта да представя нуждата. Тя е при брат си там и каза, че правила си изследване, защото се чувства не добре. Нямала нищо, обаче нещо на дроба и открили. Не знае какво е. А кой е той? Внукът. На дроба и нещо имало на дроба и. На. На Гинка, на дроба и. Сестра Гинка ли? На кой е дроба? Сестра Гинка дроба. Дроба ли? Но тя каза за някакво друго. И трябва да я представя. Аз се представям. Добре. Тя ще ни слуша сега. За Гинка. Гинка и за Тони, за Антуанета се молим, че сега през май месец трябваше да си дойде от 2 години, както е там. За да могат тук да му дават 10 месеца или 9 и беше да му дават някакви пари, 1400. И той сега не знае как да поступи. И казвам, много ми е трудно, молете се Бог да ми даде правилно решение. Просто ми е много трудно и не мога да взема решение. Да взема решение. И Господ да го научи. Маре. И аз искам да предложа да се молим за България. Виждате сега утре какво ще се случва в Турция. България е зависима от това нещо. Има много хора, които са родоотстъпници и са готови да отворят едва ли на границата. Да. Бог да промисли да ни опази. Амин. Господ да ни опази от външно нашествие. Амин. Брат Патрик. Просто да привлече твърдо дъщеря ми към себе. Амин. Се молим за Цецка. Господ да ни помогне за съвършено изцеление на зъбите, за Николай, за работа. И той може да му е неудобно, ама да си намери едно хубаво момиче и Цецка да стане една добра свекърва. Кази, брат Николай. А, латин. По-силно. Да се молим за Стоянка, че не е добре с краката. Добре. Да се молим за съпругата на латин. Друг. Да се изправим. Слава да бъде на името Ти, Господи. Благодарим Ти тази вечер цялата земя. Ще чака Твоето възкресение, ще си спомни за Твоето възкресение. И ние те молим за всички наши братя от изток и запад, от север и юг, от цялата планета, където и да са, които извикат към Тебе, Ти си мощен и силен, да чуеш молитвите им, да изпълниш желанието на сърцата им, да новорождаваш, да кръщаваш със Святия Дух, защото Ти си, който кръщава със Святия Дух, да изпълниш нивото си със сила, със здраве, със изцеление, със мир, и с благодат. Да, Господи. Молиме Те за мир в домовете ни. Амин. Молиме Те за мир в България. Да, Господи. Господи, опази границите на България. Амин. Молиме Те, опази ни от терористични актове в България. Амин. Сине Давидов, ако некои такъв се надига срещу България, моля Те да осветиш плана му и да го приковеш. Амин. Молиме Те, Господи, възкреси вярата на ония наши брати и сестри, които са се отдалечили от църквите. Отишли са в света. Синове, дъщери, мъже, жени, Господи, които са предпочели този свят и са загърбили църквата и Теб.
привлечи ги към себе си. Смили се за тях, дай им още един шанс. За да бъдат спасени душите. Молим те за всички наши роднини по плът. Роднините на бащите ни, роднините на майките ни, мъже, жени, роднини, господи, сватове, кръстници. Моля те, привличай ги към себе си и прибавай ги към спасяващите, слава Тебе. Молиме те, благослови управниците, Господи. Благодариме ти за това, че разпети петък стана почивен ден. Нашия народ да почива в дена, в който ти си предал живота си и душата си за нас, грешниците. Слава да бъде на името ти, благослови ти, управници, да ги вразумиш ти, Господи, да въведат вероучение в България, за да стане истинска промяна в душите и сърцата на децата и на младежите. Слава да бъде на името ти, благодариме ти. Молиме те за тия нужди, за съпругата на Латини, Церия, за Елия и цели щитовидната жлеза и хронопровода. Милост за тази жена, която е болна от Паркинсон. Молим те за Ана, майката на Роберт, която е болна от Паркинсон. И цели и нея. Да, Господи. Милост за Жори, синът на сестра Здравка. Господи, помилвай го. Смили се за него, Господи. Ето лекарите казват, че дори и да направят операция, няма да има добър ефект. Но ние знаем, че ти прави чудесни операции. Няма болест и няма немощ, която ти да не можеш да се справиш с нея. И затова, на основание на вярата на майката и молитвите на църквата, докосни се до Жори и цари го и помилвай го. Молиме те за Кристина, Господи. Мило за сестра Розалия. Смили се за чадото и Господи развържи, освободи от бесовете. Милост за сестра Сашка и децата и благослови ги, помилвай ги. Господи, милост за сестра Гинка и цари, помилвай нея и благослови внука и Димитър. Господи, помилвай го. Милост за Твоя народ, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, изпълни ни със Твоята сила и Твоята благодат. Молиме те, Господи, благослови брат Иван и прости му. Ето той изповядат, че и той е хвърлял икони и е учил така хората. Сега съжалява и затова ние те молим и прости му. Ако има и други, които така са учили твоя народ и са хвърляли осветени икони или предмети църковни, прости им, защото са го направили в незнание и неразбиране. Молиме ти за сестра Любомила, развържи освободия да има пълен мир и спокойствие. Милост за Владимир, Господи, смили се за него. Милост за тия хора, които прочетохме тук в тия списъци, тия писмени молби. Отвори, Господи, небесните двери, зла и благодат, сила и царени и благословени за тия хора. И сега благослови ни по-отделно мини от глава на глава и от сърце на сърце. И царявай, премахвай главоболия. Да, Господи. Унищожавай вируси и микроби. Милост, Господи. И царявай сърца. И царявай бели дробове, черни дробове, щитовидни жлези, панкреаси, генетали. И царявай, Господи, кости и стави. И царявай кожни заболявания. И царявай, Господи, душевни проблеми и душевни заболявания. Моля те за тия, които пътуват по въздух, по море, по пътищата. Опази ги от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, да нагинат по шосета на България. Защото ето вчера пак телевизията лъжат 500, но нощи казаха, че информацията е над 1000 души. Милост, Господи, България се стопява от тия катастрофи по пътищата. Милост, Господи, вразумява и тия, които седат зад воланите, пияни или другирани. Господи, спирай ги, разбали им автомобилите, да не могат да пътуват. Слава да бъде на името ти. Милост, Господи, за народа ни.
милост за тие които са мъчени от нечисти болесни духове и информацията, че около 1000 души се самоубиват в България и то повечето са младежи, измъчвани от бесове. Резултат на окултни грехове, неправди, окултни практики, които се рекламират дори от телевизията. Смили се за нас грешните и помилвай ни. Молиме те, Господи, сега. За уния, които тайно са се помолили в сърцата си и са представили своите нужди, смили се за тях. Молиме те за брат Димчо и сестра Гери, които са във Варна, за брат Ясен и дома му във Варна. Ето много хора там са изпратили много поздрави до нас. И ние се молиме и им пращаме поздрави и те молиме ти да ги благословиш, да ги помилваш, да ги ръководиш. Милост за Кирчо от Младост 2, който е утеснен. Докосни се до него и цери го. Милост, Господи, за Светелина. Милост, Господи, за Нора и за други, които имат каквито и да са проблеми, бъди с тях. Милост и дай пълно и цере на Страполи. Благослови баща и цери го. Благослови Панталей, дай му съвършено здраве. И целият му дом опази от всяко зло. Молиме те за брата и сестрата, които имат проблеми със здравето. Молиме те сега за тия, които имат материални проблеми, Господи, отвори врати пред тях. Да намерят подходяща работа и да се изкарват прехраната с труд. Помогни им, Господи, да се стабилизират, да се създадат семейства и да живеят нормален човешки живот. Смили се за нас. Благослови страната ни със слънце, въздух, дъжд, на време, така както ти казваш в Божието Слово, че ако слушаме Твоя глас, на време ще ни пращаш дъжд и на време слънце. Да, Господи. За да бъде плодородна и благословена земята на България. Молиме Ти за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Там където са, Господи, благослови ги и пази ги от всяко зло и особено от духа на Антихриста, който навлиза в църквите. Господи, опази ни в чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие, да стоиме здраво на канарата Христос и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Благодариме Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата от век и веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати Дух Святаго и Ева Мария и стана човек и бе раснат за нас
при Понтия Пилата и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святи, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Панчо, моли се за дрек. Отче, съпреживявайки събитията, които ти се случиха на кръста, след това в гроба и накрая възкресението, на което утре още тази вечер ще се радваме, ние ти благодарим, че ти се пожертва за нас и за прошката на нашите грехове. Ето тук са поставени дрехи на болни хора, които надявам се с вяра са били донесени и те се надяват, че ще бъдат изцерени, за да те споменават винаги отново и отново. И ние те споменаваме, Господи, и ти благодарим всеки ден за всичко това, което правиш в живота ни. Защото живота ни е низ от трудности и радости. Но преди всичко, нека да имаме силна вяра в Теб и да вярваме, че един ден ще бъдем заедно с Теб на сватбената вечеря на Агнето. И сега те молиме, изцери тези хора, изцери и нас от всички наши затруднения, духовни и физически. Давай ни сили да можем да произнасяме молитви от сърце и да се покаиваме от сърце, за да бъдем сигурни, че ще бъдем опростени от Тебе и да се научим да прощаваме на другите, защото без прошка няма да има изцерение. За всичко Ти благодарим, Господи. Амин. Така, може да седнете, ако има видение, откровение. Така, когато се молех България да бъде опазена от терористи, тогава видях, че се надига някакъв заспал човек като войн, заспал и се надига, и когато се казах думите опази България от терористични акти, той падна пак и легна. Така че надявам се Бог ще ни опази от такива терористи. Ако има някакво откровение, казвайте. За Сетелина и Нора, когато ти споменаваш. За Сетелина и Нора. Като ги споменаваше, гледайте за момент така, за секунди, две, едно такова петле, малко, обаче е оформено като петел, малко петле. Сещаш ли се какво означава? Не. Не. Е, петела какво се прави? Перче се. Смирение, смирение, петле. Трябва да знаете и двете, че сте кокошлета, не сте петле. Да. Молитвата на брат Христо. Молитва за защита на сиромаси, вдовици, сираци, нищи, немотни, малоимотни, безработни и всякакви други онеправдани човеци, насилвани от силните, неправедни и зли, нечестиви човеци. Господи Иисусе Христе, Сине Божи, молиме Те, Господи, прости всичките ни грехове,
неправди, беззакония, пороци и престъпления, откакто се помня до днес. Молиме те също така, разруши всички проклятия в живота ни, наследствени от родители, прародители от трета, четвърта и до десета и след десета рода, и не наследствени от наши грехове и беззакония, и покри с Твоята пресвета и безценна кръв всички опорни точки на лукавия, който ни изисква да ни пресее като жито и ни защити и освободи от грабители, насилници, угнетители, притеснители, осквернители, мръсници, крадци, лъжци, измамници, мошенници, разбойници, убийци и всякакви други видове и родове нечестиви човеци. Много измежду нас сами ние сме били такива. И такива бяхте някои от вас, но се умихте, но се усетихте, но се оправдахте, оправдахте в името на Господа нашего Исуса Христа и чрез Духа на нашия Бог. 1 Коринтяни 6:11. Всяка неправда е грях. Грехът е беззаконие. Който върши грях от дявола е, защото дяволът от начало съгрешава. Затова се яви Божия Син да съсипе делата на дявола. 1 Йоанново 3:8. Господи Исусе Христе, Сине Божий, молиме те, Господи, съсипи делата на дявола в живота ни, в домовете ни, в родовете ни, в земята ни и в страната ни, сега и до века. Амин. Освободи ни, Господи, за да бъдем наистина свободни, защото Ти си казал, ако Синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Иоанна 8:36. Молиме те, Господи, викаме като вдовицата, Лука 18:3. Защити ни от противниците ни. Викаме като хананейката, Матея 15:22. Смини се за нас. Господи, освободи ни, води ни, пази ни, учи ни, наставлявай ни, очиствай ни, освещавай ни, помилвай ни, благославяй ни, сега винаги во веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилвай нас. Амин. Господи Исусе Христе, Сине Божий, молиме те, Господи, изпълвай ни със сила отгоре, за да можем да устояваме и да устоим до край през всичкото това, което има да стане в цялата вселена. Амин. Молиме те, Господи, говори сън, нощно видение, чрез обстоятелствата и по всякакъв Тебе угоден начин на управниците ни, царе и всички, които са високопоставени, които Ти си ни поставил да ни управляват, да спрат да беззаконстват с неправда и ограбват сиромасите в България, а да почнат да вършат правда с милост към народа ни. Амин. И в числа 6:24 пише, да те благослови Господ и да те опази, да погледне милостиво към Тебе Господ със светлото си лице и да те помилва, да обърне Господ към Тебе лицето си и да даде мир. Амин. Амин. Антуанет. Антуанет. Значи виждам една отворена кола от началото на 20 век с манивела отпред. От старите коли, още от началото на 20 век. Ами ще има проблеми нещо. Разправи, има нещо там в работа. Има нужда от манивела. За границите на България виждам стройна редица от военни. Ангели пазят границите на България. Не бойте се. За Жори. Значи виждам едно малко детенце седнало на стол с една светло-синя жилетка и си закопчава типа на жилетката. Какво ще рече? Еми дете е по вярата, ама той трябва да почне да ходи и на църква. Ма ходи. Ходи ли? Ходи много често. Ами добре. Ма той ходи, децата ама си трябва да стане, казва апостол Павел, до кога ще бъдете деца на вярата? Младенци, нали, има хора, които цял живот се учат и си остават младенци във вяра. Трябва да напредва във вярата. За жертвите по пътищата виждам да гори огън в права линия. Ай, Боже Господ, да пази пътищата по България. Поне на празници да няма пролета кръв. За Пантелей. Виждам го седнал в една лодка в тих водоем. Пантелей, домът ти трябва да бъде църква. Строявай ги двамата там. Айде, почваме да се молиме. Ама ти трябва да вземеш Библията и да прочетеш един пасаж от Библията и да кажеш на колена, сине,
Жено, айде да се молим. Един от него не го е казал. И загасна телевизор. И да угасна телевизор. И за благословение на българската земя цъфнали дървета, както е. Слава на Бога, дай Боже на времето, давай. А искам да благодаря на Бога, защото вчера се случи един инцидент, макар и дребен, и Бог ме опази. Благодаря на Бога. За роднините вълни, вода, голема вода вълни за роднини. Морето ги залива роднините. Света ги залива роднините. Молете се за близките родини. Бог да ги опази в света. А за да ги опази, всеки дом трябва да има ладия, трябва да има лодка, да може да плува. За България в началото, там спомена нещо за България, като в мъгла, едни къщи от едно време, възрожденски, стари къщи, дървени и едно знаме, обаче знамето беше бело, като бело. България се предава. Да, аз така го толкова, не знам. Не е така. Слушайте ме внимателно. Да, виждам, но това не знам, казвам, не знам. Божието знаме е бело. 62 година бех в Швеция, 1962. От тогава направете сметка, 40-50 и колко години. И по учрежденията имаше бели знамена. И ние попитахме какво означават тия бели знамена. Белите знамена означават, че в Швеция няма нито един човек в затвора. Пуснали са последните затворници. И когато го казахме това там на едни сърби, абе верно ли това? И те казват, абе верно е. Ние вика, като дойдохме тук, работихме и отидахме вика на една танцова забава. И аз ходих на тая танцова забава, не съм танцувал, защото не може да влезеш вътре на танцика, ако нямаш дама. Сам не може да влизаш. Двама полицаи стоят, ама полицаите са два и нещо. Такива стоят и човечите там не могат да минат. Влизаш на двойка, влизаш вътре, оркестъра е там над един облак, нагласено така, и казва, ние се сбихме там, на танцовата забава, закараха ни в затвора и ни осъдиха, ама там, вика, съдът няма, там веднага, на момента, фанат ни те, че крадеш веднага в затвора, издават ти веднага присъдата, няма да те чакат. Караха ни, вика, в затвора, седехме един месец и всеки ден идваше един следовател и ни четеше от Библията, че не е хубаво да крадеме, че не е хубаво да лъжеме, и накрая ни поснаха. И ние поработихме пак, викаме, а затвора, вика, е тогава, 62-а година, тук там, България, имаше телевизор. Вътре във всека стая в затворника има телевизор. Белите чершафи, белите възгравници, на всеко шкафче Библия. Това нещо аз го видех в хотела. Сега се говори, че не е така в Швеция. Обаче, на моето шкафче имаше една дебела книга. Аз питам директора, шефе, кой е тази книга, бе? Телефонен указател ли? Абе, къв телефонен указател, бе? Тие са ненормални шведи, бе. Библии са ни служили тук да четеме. И гледай, вика, църквите им пълни. И тогава той е брат, не брат, бе, колегата ми, Георги Дърводелец, вика, шефе, има някаква тайна. Каква тайна? Където църквите са пълни, там затворите празни. А където църквите празни, като при нас, затворите претъпкани. И се оказа, че тия сърби си казали, абе, айде да идеме да полежиме в затвора некои ден. Да направи нещо да откраднем. И там имаше, както сега има такива автоматично, нали, за кафе да си направиш. И там имаше по улиците сутрин, готова топла закуска, пускаш и кроните там, штрак излият и закуската. Всичко автоматизирано.
може да ви, ви звучи, нали, че не е вярно, но ви казвам, в Гьотеборг, на летището, аерогара Гьотеборг, работеше един човек. Един! Аерогар. И минава само там, е, там ми са багажите, праз, праз, праз по един печат и намира си там в купа багажа, тръгва си и така. И за това хората, защото са му намерили колая. И ние вика, ограбихме едно такова, чупихме, го вземахме там това. Закуските и полицията веднага ни хвана, оп, в затвора. И в затвора отварят един дневник. Лукас еди кой си. Еди кой си. О, ама вие тук сте били преди известно време. Да. Е, свободни сте. Свободни сте. Ама как така? Ама свободни сте. Един месец не ви ли дойде акъла, че не трябва да крадете? Не ви ли дойде акъла, че трябва да внимавате на живота? Не ви е дошъл. Тогава сте свободни. Обаче сърбите викат, кога дойде време да взимаме заплати, работили в СКФ, някакви там за лагери, заплатите на половина. Ама как на половината? Ами вика така, тук големи глоби, ако откраднеш нещо и струва един лев, го плащаш 50 пъти. Е как така бе? Еми така. И той е сърмен, вика, море, аз съм дошъл, вика, кола да купим, ония ме карат да радим, вика залото. Ема те не те карат да радиш залото, ти сам си отиваш там да радиш залото. Сега не знам дали е така. Сега нахълтаха там, нали, и знаете, и почнаха и да налитат и да убиват и какво ли не. Но Данчо, брат Данчо, който идваше тук, тук идваше с една раница, ако сте забелезали, седаше отзад едно хубаво момче, той замина за Швеция и ми се обажда по скайпа и казва, имаше проблеми и той с психиката нещо. Брат Петре, тук не можеш да намериш човек, който да те е ядосаник. Не може, бе, хората са толкова учтиви и внимателни, а бе, няма кой да те е ядосаник. Е, той едва и ме кани на гости, ламина шве, а вика му, не, ходил съм там, ще си разваля мнението сега, ако отида. Добре, казвай. Дай Боже ти, бе, това знаме, дай викам Боже, това знаме да е друго, да не е. Това знаме да е, че във България ще доде време затворите да бъдат празни. Но, какво трябва? Вероучение! Вероучение, бе, бате Бойко, бе, вероучение, бе. Когато се напълна църквите, това е другото. Така, за Елия, една стена и така част от стената и паднала мазилката. Мазилката е паднала. Елия, не знам това да не е крепост, някаква крепост, която не е само мазилката, а трябва да я бутнеш. Да я бутнеш тази крепост. Не знам каква е крепостта, не мога да кажа. Такова стена като ограда, нали? Като ограда. Висока ограда. Опадала е мазилката. Довар. А? Довар. Довар, довар. И за Кристина един човек дърпа една верига, ма така застанал и фаща веригата и я пуска некъде надолу. Пуска, пуска, тази верига не имаше край, аз не видех веригата. Ами трябва да се пречупи тази верига. Трябва, ние се молим, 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 дай Господи разруши веригите, с които окована милата душичка я мъчи дявола. Абе, брат Петре, мен така ми идва да нема нещо наследственост такава, толкова дълга наследственост, че не знам. Къде? Наследственост, наследственост. Наследствена верига някаква. Ама и да има, нали се отричаш? Отричам се. Освен това, искам и това да ви кажа. Кой ми се обади вчера, некои? Ти вика, аз се отричам постоянно от наследствени грехове. Защото вика, аз съм се отрекла преди една година. Обаче родителите ми през тая година са натрупали още грехове.
И трябва пак да се отрича. И пак се отричам ви. И чувствам, че Господ благоволява това да се отричам. Па и вие не го ли чувствате на Господната вечера, когато се отричаме, че ни посещава Господ и ни изпълва със сил. Амин. Сега нещо... Некои може да се съблазнат, но не искам да се съблазнявате. Имайте си мир, защото съм донесъл от Йерусалим запалени свещи от благодатния огън, от самия огън. И са угасени, ето ги тук. И на всеки един от вас искам, брат Христо, или някой да раздаде. И аз ще взема две свещи, няколко. До къде стигна? В 12 часа от благодатния огън. До къде стигна? Сега, знам, че ме критикуват. На боли на левада Петър Велев раздава свещи. Да, така е, но аз го вярвам, че това е благодатен огън. Показват го на телевизията. Запалени свещите. И патриарха прави така на брадата си. Запалете една свещ и я сложете на косата си да видим какво ще стане. Не гори! Не гори! Не гори! И аз вярвам, че той е благодатен огън. Е истински! За да мой народа да повярва. Ето хората, физици от Русия са отишли, мерили са там и казват страхотно усилване на какво беше там? Магнитното поле. На? На магнитното поле. На магнитното поле. Много голямо усилване. Което го мерят без да има нищо, без да има някаква причина. Ама самия факт, че е разцепило колоната, за какво говори? Нали е, да, колоната там се вижда, че е разцепена. Това е страшна сила. Кажи си. Абе, искам да знаем, дария на моя Бог. Слушайте. Идвам за първи път във вашата църква. И благодаря на моя Бог. Искам да го прославя. В четвъртък вечерта, преди да си легна, получих едно сърцебиене. Аз се помолих и си легна. Казвам, Господи, каква е волята ти? Аз се предавам в твоите ръце. Твоите ръце. И вярвам, че ти ще ми изцелиш. И аз си легнах и на сутринта, като стана, то сърцето хвалко да изкачеше в мене. Аз вече закусих, пих ми лекарства и спах за спах. И слава на Бога. Будих и благодаря на моя Бог, моето сърце влезе в ритъм. И сега като дойдох на църква, когато се молеше ти, брате, казваше, и сега нека да посети Бог всеко едно сърце, всяко едно тяло, аз почувствах едно освобождение в моето тяло. Амин. Слава на Бога. Което ме болеше, то премина от мен. Слава на Бога. И чух тези думи, които ми се казаха. Който има вяра, то ще бъде и церен. Амин. Аз му благодаря на моя Бог. И чух на края на молитвата да се казва, че са и церени, и церени, в Исусовите ради. Амин. Вярвайте, че да, мои, защото аз съм между вас. Алелуя, Господи. И наистина нашия Бог е тук, където... Той е между нас. Където двама и трима са събрани моето име, аз съм там посред тях. И не вярвайте на тия, които казват. Исус е само в православната църква. Исус е само на Бачо Киро. Исус е само в конгрешанската. На всяко място, където двама и трима са събрани в Неговото име, Той е там. Имам и други овци, които не са от тая кошара. И тях ще приведа. Защото Исус има много кошари. Има много кошари. Те са Негови. Всички кошари са Негови. Добре, друг някой да каже нещо.
Господи, молиме Те за сестра Цецка, премахни болката в устата й. Моля Те, Господи, Ти си универсален лекар, лекува всяка болка и всяко страдание и всяка част от човешкото тяло. И цари зъбите, и цари венците, и цари челюстите. Господи, цари и помилва я. Тя е човек и е съгрешавала и затова Те молиме, каквото Цецка ти е съгрешила с думи, мисли, дала, поведение. Прости греховете и очисти от всяка неправда, очисти от наследствено обременено. И дай съвършено и царение на духа, душата и тялото й. Амин. Не знам дали това не е вид дух, че е мотикон, нали? Знаеш, кога ни кръгли човечета такива в очи, дети плезат. И дават на децата като... Не, те ги дават в интернет. Ама за нея. За нея. Дали не е някакво духче. Не е дух. Еми, не вярвам, че го гоним, да се маха от зъбите. Ами, кажи... Съвсем накратко да обясниш нещо. Това минаване под масата, което е най-разпет и петък. Минаваме под масата. Да, то не е по словото. Това е символ, че ние се съпогребахме. Това, което е 8 глава ви чето. Ние трябва да се съпогребем заедно с Христос. Нали, това плащаница символизира гроба на Исус. И ние влизаме заедно с Него под плащаницата. Но това, което е в Словото е, че това нещо става, когато ние се кръщаваме във вода. Тогава умираме. Тогава трябва да умрем за този свят. Но тук хората казват, това е плащаницата. И нали, с нощи ми питаха, това ли е, тая ли е плащаницата на Исус? Не е тая. Във всяка православна църква има по една такава плащаница, а неговата плащаница е в Торино. Да. В Торино. И са изследвали. Да. Нали, по кръвта има много, ако искате, кликнете там в интернет, плащаницата в Торино и ще научите много неща. Това е плащаницата на Исус. Но ние не трябва да се фащаме за плащаницата, а да приемем самия Исус. Амин. Да дойде в сърцето ни, в домовете ни и така нататък. Но това, че некой отива там и целува плащаницата и минава отдолу и каза, съпогребах се с Христос, в него има маничко вяра. Не я унищожавайте. Не имащо унищожавайте вярата, а я раздухайте. А им кажете още нещичко. Още нещо. Какво знаеш за Исус? Защото казвам ви, боли ме сърцето за такива хора. На моя етаж, на моя етаж тотка живееше. И тя казва, че всеки ден, всяка сутрин отива в Света Петка и пали една свеща здрава. И всичките тия традиции тя ги изпълнява. Нали? Винаги има върба на нейната врата, на цветници и така нататък. И тази жена се разболя от рак. И аз отивам при нея с панталей и с теменушка. Отиваме при нея. Защо? Защото сина я завел в раковата болница да изложат системи и те я върнали и казали, бе, какво ми я караш, тя умира. Закарал я в Исул, а бе, къде я караш, не виж, че умира. Помолил там, в нашия вход имаше три медицински сестри, те казали, не мога Светлио да изложа система, защото може да умре, утре аз ще отговарям, че казва, ти си уморил жената. Страх ме. И в този момент, когато ние говорим, панталей и теменушка на вратата. Слизат от асансьора. Какво става, бе? Абе, никой не иска да сложи на тотка система. И теменушка, как така не иска? Влезна, взема системата, сложи и системата. И аз почвам да говоря с тотка и викам, тотке, има един универсален лекар, който може да те изцери. Знаеш ли кой той? Ами не знам. Това е Господ Исус Христос. И пред Бога ви говоря, тотка ми казва, кой е той? Кой е той? А всеки понеделник у нас се събират хора. Сина идва там, молиме се за него.
Кой е той? Вие разбирате ли кой искам да ви кажа? Липсва просвета в България. Традициите сме ги научили кога какво се яде, какво се пие, на кой празник какво се прави. Всичко това го знаят. Но като ги попита, знаеш ли кой е Исус Христос? Ами не знам. Ами вярваш ли в Исус Христос? Ами може да е имало такъв човек, ама не е много сигурен. Разбирате ли? България има нужда от вероучение. Още от маничките. Цяла България. Така е, маничките да се научат на вероучение. Защото аз имам на село от дедо ми един закон Божий, който са го учили сигурно през турско. Закон Божий за ученици от първо отделение или от второ отделение. Закон Божий. И за това са били по-благородни нашите деди. Били са по-добродетелни нашите баби и деди. По-добродетелни. А сега ще ги учат на глупости в университета. Исус имал близнак и се скрил и така се явил на учениците. И тия ученици и студенти го вярват. И какво се е там? Отрови. Отрова. Добре, малко се разпалихме, не трябва точно на този ден да се карам. Кажи се. Аз искам да кажа нещо за сестрата. Когато тя мина на... Да. Сестрата, когато мина на пет, искаше да се молиме за нея. Аз видях един човек, който положи ръката си върху нея, върху сестрата, и сложи едно такова вуало в синьо. Синьо, цялата я закри в това вуало. И чувам глас, който казва: да вярва в Исус Христос, да няма съмнение. Да не се съмнява, че може да ти изцери зъбите. Защото дойде брат Валио, той е катаджия. И се издува е така тук. От младост, две лижи, малост две вече. Абе, вика, идвам да се помоли за мене, за зъбите. Викам, беге на заболекар, бе, какво се моля за тебе? А виж как се иду. Ходих, вика, на заболекар, чукав тук, чукав заболекара, вика, не имате нищо. Правиха ми снимка, нема ни... Абе, как ти нема нищо, целия си се иду. Абе, помоли се за мене, бе, аз съм дошел сега тук, боли ме зъба, помоли се. И аз не вярвах, ето казвам ви пред Бога. Абе, викам, Господи, има заболекар и сега ти забилише, ще поправеш. Обаче, понеже настояваше Валю, помолих се за него и Валю ми се обажда: брат Петре, благодаря ти за бъм имена. За бъм имена! Мили хубава Господ, разбира се. Имам същия случай. Ето го, един заболекар. Аз съм заболекар и имам същия случай. Моли се и Господ ти изцерява и за бъм. Добре. Някой друг да каже нещо, видение, откровение. Да, благослови Господ домовете ни, да се молиме, брат Христо каза, за сиромасите, да се отвори работа за тия момчета, тия хора, които са безработни, да може да си изкарат прехраната, да живеят един нормален живот. Господ да ги пази и да им помага. Аз съм го казал пак, ама некои не са чули. Не съм се занимавал с право, обаче последните години четат на разни адвокати неща. Брат Кирчо, тук ли е? Няма ли мисля. Така наречено право България се крепи на 12 основни закона. Обаче има адвокати, като Алеко Константинов, малко са, които са разучили тия закони, които 27-8 години се творят, да кажем, в Народното събрание и се оказва, че от всеки един тия закон е изваден думата справедливост и правда. Законите са направени да защитават силните икономически и други човеци и групировки. Затова да се молим Господ да възстанови неговото право, неговата правда, защото не може ти от един човек взима 160, е сега имаш едно публикувано, аз не им вярвам това като публикувам, обаче между 160 и 200 лева пенсия се взима от около 60% от хората пенсионери.
и пенсионерите са лекари към 2 милиона и 222 ли от този порядък. Не може ти от човек, който взима 160 или до 200 лева пенсия, да плаща същият данък пътища, данък за страховки, както този, който има повече пари. Трябва да има някаква стъпаловидна такава таблица. Но те казват не. Щом кара, защото колата се смятала за лукс, това не е вярно. Аз сега вече съм на възраст, брат Петър на възраст, имаме багаж, не може да ползваме винаги влакове. По една стара кола, знаете, може да се кара. Обаче плащаме толкова, колкото човек, който кара за кола за 20 и 30 хиляди евро. Това не е справедливо. Не е справедливо също така да те застраховат по един и същи начин, като нямаш происшествия 5 или 10 години, да плащаш същата застраховка, като това, който го глобяват през всеки месец. И това нещо, аз ще го напиша в И го даваш на омбудсмана. Не, омбудсмана няма, аз ще го напиша копия, аз ще го пиша до родица през вратители, обаче като ще се паза да не уповавам на човеци, защото като го пише и не го свърша, почва да се ядосва. Значи пада проклетия върху мен от това, което е запишено. Защо се ядосваш? Проклет, оля човек, който уповава на човек и пази пълта това мисля. Така че да се молим за Божията правда и справедливост с милост, защото иначе трябва да изгорим. Така. Ако имах едно видение, партийния дом и има. Лучката свети отгоре. Слава Богу, има нещо. Ама аз тогава, като им пише вера, че те ще свърска, а те не могат да свършат това. На кого ще погледна, казва Господ. На кого ще погледна? На оня. Кажете де? Който работи справедливо. Първо трябва да работи справедливо. Който върши милосърдни дела и смирено ходи пред Господа своя Бог. Бог гледа на такива, които справедливо. Но Исус казва, брат Христо, блаженни жадните и гладните за справедливост, като брат Христо, защото те ще се наситят. Те ще се наситят на справедливост, но не в този свят. В този свят няма да се насити. Сега, аз предлагам да го издигнем брат Христов за депутат, да го предложим пред църквите, да го вкараме в Народното събрание и да защищава сиромасите. Да направи. Какво? Не можеш да бъдеш между вълци и да не виеш. Да не виеш. Добре. Кажи, брат. Искам да поставя, където да мога да се врати, ще си това. Аз съм прекарал два и пак. Ние малко по-напред, така ще обърли към камера. Тук, тук. Да те чуват и тук да се чува. Защото тук записваме да има... А, така. И благодаря на Бога, брати и сестри, аз съм прекарал два и факта и Бог даде победа. И ми казаха от болната да отивам на да ви правят потухване. Ще запушим и артерите. От молча. Артерия. Пайки, лишен лекар, къде отиви, Митко, ти правят потухване, ще са запушени артерите. И аз не искам да отивам, но имам аз вярвам в моя Бог, това е нова, но и отивам, защото твоята работа е зла, това е нова. Бог е простил, отидох. А аз и с жената. И какво става, врати си три, вика, дай много половин час лекарите и ще се оправиш. Дойдеш, добре, отидох и какво става, врати си три, 2 часа и 20 минути ме мъчат и не може да пуснат артерия. А пред това време вечерта, нали, дъщерята се рува и тя вярваща дъщеря ми, че вика, те можеха да пуснат артерите ми, 2 часа и 20 минути, аз ще да пуснат. И благодаря Бога, той ги отпуши, ето, благодаря Бога, няма ви. Значи трябва да има вяра към Бога, че той прави чудеси за мене, брата Сергия. Благодаря. Слава на Бог. Какво не те разбрах? Какво казваш? GSM, а Боже, звъни. Моя, че грома. Моята няма нужда да му се дърга. А Маргарита, кажи, 16 души. Искам да благодаря на Бога за брата. Преди време имах
време. Да, да. Преди година и половина ми се станаха... Санчо, чакай, не мога да чуем. Тихо, казвай се. Наказателно постановление от КАТ за нещо, което не бях виновна. При фалшиви свидетели, не знам какво, както и да е. Делото се проточи година и половина, близо и 5 месеца. Просто сърцето ми се даваше, че трябваше да платя там една сума и да ми вземат книжката, и то за нищо направо. И казах, не, няма да стане така, или да платя, казаха това, или дело. Започнах дело и казах, Господи, сама ще еда с теб. Ти ще бъдеш моя адвокат и спечелих делото. Оня ден взех решението. И пише, че се отменя наказателното постановление и ето, ето, справедливост, да, ето справедливост и България има справедливост. Да, слава на Бога и слава. Уважаемото картонче синото, контролния, просто за нищо беше. Божията помощ. Да, добре. Бога за тая победа. Да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С народа ни. Амин. И с църквата на Господ Исус Христос в целия свят. Амин. От сега и до века. Алилуя! Амин. Слава на Бога. Господ е тук, усеща се присъствие.